16 глава. Първо римско. Гумите на колата изтрополиха през решетката за овце, докато Финя вкарваше в паркинга. После паркира пред дома на свещеника. Навъсените облаци, събирали се над океана цял следобед, вече бяха задушили и последните останки светлина в небето. Сега настъпваха заплашително от северозапад и постепенно потапяха острова в дълбока сянка. Изкачвайки стъпалата пред входа, той усети върху лицето си първите пръски дъжд, а от вятъра дрехите му прилепваха към тялото. Прозорците на предната стая светеха. Той натисна звънеца и не след дълго на вратата се появи сравнително млада жена, около една глава по-ниска от Фин, с късо подстригана тъмна коса. Носеше бяла тениска, запасена в широк панталон в маскировачен цвят, и бели маратонки. Някак не се вписваше в представите му за съпруга на преподобния Доналд Мъри. Лицето й му се стори смътно познато. Той примигна насреща и тя наклони глава. «Не ме помниш, нали?» Във въпроса й нямаше топлота. «А трябва ли?» Учехме заедно в Никълсън. Но аз бях 2 години по-малка, така че надали си ме забелязал. А ние, девойчетата, до едно си падахме по теб. Фин усети как се изчервява. Значи, тя бе 33-34 годишна, което означаваше, че е родила Дона едва на 17. Явно няма да се сетиш. В гласа й се долавяше нотка сарказъм. Доналд и аз излизахме за кратко още в гимназията. После отново се събрахме в Глазго и аз заминах с него за Лондон. В онези дни той още не бе открил Бог, така че женитбата не стоеше на преден план. Докато не забременях, разбира се. Катриона, рече в миг на проблясък Фин. Браво, повдигна в престорена изненада вежди тя. Макфарлън. Наистина имаш добра памет. Е, Доналд ли търсиш? Всъщност исках да видя Дона. В очите на жената се спусна невидима преграда. По-добре все пак Доналд, рече натъртено. Ще отида да го повикам. Докато Фин чакаше, дъждът се усили и скоро го измокри напълно. Преподобният най-сетне се появи и го изгледа безстрастно. Не знаех, че има какво повече да си кажем. Прав си, нямаме. Дъщеря ти е тази, с която искам да говоря. Тя не иска да говори с теб. Виж, може ли да вляза? Фин вирна лице нагоре и се смръщи от дъжда. Тук ще прогизна съвсем. Не. Ако искаш да разпитваш Дона, ще трябва да го направиш официално. Да я арестуваш или какъвто ви е там редът. Иначе те моля просто да ни оставиш на мира. И той затвори вратата. Фин остана още малко на стълбите, преглъщайки гнева си, преди да вдигне яка и да притича до колата. Запали двигателя и усили парното, след което съблече мокрото си сако и го хвърли на задната седалка. Включи на скорост и вече се канеше да потегли, когато пътническата врата изведнъж се отвори. Катриона Макфарлън влезе в купето и я захлопна след себе си. От дъжда косата й бе залепнала на кичури, а тениската бе станала почти прозрачна, разкривайки черен дентелен сутиен. Фин неволно отбеляза на ум, че Бог явно не е успял да промени особено предпочитанията на Доналд през годините. Тя седеше, вперила взор право пред себе си, с прептире за пренасене летени в скута пръсти. И не казваше нищо. Е, ти също ли го откри? Наруши мълчанието Фин. Да открия кого? Веждите й се смръщиха. Господ, или идеята беше само на Доналд? Виж, не го познаваш такъв, какъвто го познаваме ние. Ядосан из Всевишния зад гърба си, изливащ громогласно праведния си гняв. Боиш ли се от него? Боя се какво ще направи, щом узнае истината. А каква е истината? Колебанието й не трая дълго. Тя избърса част от запотеното странично стъкло и надзърна към къщата. Дона излъга, че е била изнасилена от Макричи. Това вече го разбрах, изсумтя Фин. Няма да съм изненаден, ако и Доналд го е разбрал. Може и да е. Но вбегал поглед към къщата. Но не знае причината. Фин зачака продължение, но такова не последва. Е, ще ми кажеш ли, или не? Катриона взе да кърши ръце. И аз самата нямаше да знам, ако не бях открила отвореното пакетче в стаята и не я бях притиснала да ми обясни. Тя се запъна смутено. Беше тест за бременност. Колко напреднала? По онова време само на няколко седмици. Но вече е на 3 месеца и започва да личи. Тя беше в истински ужас баща и да не разбере. И затова е съчинила историята за Макричи. Попита невярващо Фин. Катриона кимна. Мили Боже!
бащинството се установява с един прост ДНК тест. Знам, знам. Беше глупаво. Направила го е от паника, а и беше пинала онази вечер. Фин се взря внимателно в нея. Защо ми казваш всичко това, Катриона? За да ни оставиш на мира. Обвинението в изнасилване и без това вече няма значение. Бедният Ейнджел е мъртъв. Искам да спреш да ни притесняваш, за да намерим изход сами. Не мога да ти дам никакво обещание. Тя го изгледа с смесица на омраза и страх и се обърна да отвори вратата. Вече бе излязла отвън, когато Фин я попита. А кой е бащата? Тя спря и се наведе под дъжда, който се стичаше на вадички по лицето й, капейки от носа и брадичката. Синът на твоето приятелче, просъска. Фион Лахмакинес. Второ римско, той почти не помнеше как е стигнал обратно до града, разкъсваното объркване и несигурност. Мрачното небе го притискаше, планините на остров Харис изглеждаха като сивкаво петно в далечината, а дъждът се лееше по предното стъкло. Поривистият вятър духаше странично през полето от към Барвас и той трябваше да се стире за пренасене редоточи цялото си внимание върху пътя, докато не прехвърли хълма след малкото езерце Лохдолов и не зърна пред себе си светлините на Сторноуей, скътани в низината в закрилническата прегръдка на залива. Пиковият час бе отминал и Бейхед Стрийт пустееше под дъжда, но щом свърна към пристанищния паркинг, с изненада видя голяма тълпа, събрана под ярките лъчи на издигнати прожектори. Наоколо сновяха операторски екипи и запачите явно се бяха събрали въпреки лошото време с надежда да ги покажат по телевизията. По средата имаше към дозина транспаранти, размахвани от протестиращи с жълти и червени мушами, с лозунги като «Спасете гугите», «Касапи», «Удушвачи и главорези», «Убийци на птици». Бяха ръчно изработени и боята се разтичаше от дъжда. Всичко изглеждаше ефтино и крещящо и както се стори на Фин, не особено оригинално. Той се запита кой ли финансира тези хора. Щом слезе от колата, ги чу да скандират «Убийци! Убийци!». В периферията на тълпата се мяркаха лицата на един-двама популярни репортери от националните медии. Няколко навъсени униформени полицаи наблюдаваха ставащото от дискретно разстояние, а дъждът се стичаше от козирките на фуражките им. На кея, сред купчините рибарски мрежи и кошове за раци бе паркиран камионът, който същата сутрин бяха товарили в порта в Нес. Съдържанието му вече бе прехвърлено в трюма на Пърпалайл, същия траулер, който преди 17 години бе откарал и Фин до скалата. Край него сновяха неколци на мъже в непромокаеми дрехи и шапки. Върху ръждивите перила и вехтата обшивка бяха положени дебели пластове прясна боя. Палубата бе синя, а рубката – с цвят на лакиран махагон. Изглеждаше като стара натруфена курва, мъчеща се да скрие възрастта си. Фин наведе глава и започна да си проправя път през навалицата. Зърна Крис Адамс начало на една група протестиращи, но тъкмо сега нямаше време да се занимава с него. Накрая успя да открие Фион Лах край траулера и го сграбчи за лакътя. Момчето се обърна и той му каза. Трябва да поговорим. Ей, човече! Шляпна го някой по гърба. Беше Артър, грейнал в широка дружеска усмивка. Идваш тъкмо на време за почерпката. Навид ли си да пинем по едно на изпроводяк? Майко мила, погледни се само. Приличаш на мокра кокошка. Толкова ли няма какво да облечеш? Ето, вземи. Той скочи в кабината на камиона, измъкна оттам една жълта мушама и му я подхвърли. Хайде, ела да се наквасим. Трябва да сипе нещо в стомаха, че ни чака тежка нощ. Кръчмата Макнил бе душна и претъпкана, изпълнена с застоял дъх на алкохол и с гласовете на подпинали мъже. Никъде нямаше свободна маса, а пред бара се блъскаше цяла тълпа. Прозорците бяха запотени, както и повечето от клиентите, прекарали тук вече час или два. При появата на 12-те ловци на Гуга и Фин от всякъде се надигнаха шумни възгласи и на здравици. Екипажът на траулера бе останал на борда да се подготвя. Очертаваше се бурно плаване и за него щяха да са нужни трезви глави. Фин скоро се оказа с халба бира в едната ръка и чаша уиски в другата. Гориво и разредител, ухили се на лудничаво Артър. Точно каквото ти трябва, за да си стъпиш на краката. Това бе най-бързият начин да се напиеш. След като приятелят му се обърна към бара, Фин затвори очи и гавратна наведнъж уискито, след което го поля с дълга глътка бира. Може би идеята в крайна сметка не беше чак толкова лоша. Но в този момент зърна с периферното си зрение Фион Лах, който си пробиваше път към туалетната.
Остави двете чаши на тезгяха и също се запъти натам. Докато стигне, момчето вече миеше ръцете си на мивката. На писуарите двама мъже вдигаха циповете на панталоните си и той ги изчака да излязат. Фион Лах го наблюдаваше напрегнато в огледалото. По изражението му личеше, че знае, че нещо не е наред. Е, заговори Фин, след като останаха сами. Ще ми кажеш ли за синините по ръцете си? Вече ти казах днес, отвърна тинейджерът, пребледнял. Защо би премълчал подобно нещо? При звука на собствените си думи от плажа Фион Лах се обърна рязко. Защото не е твоя работа, ето защо. И се опита да мине покрай него, но Фин го сграбчи, завъртя го и вдигна пуловера му под импрегнираната му шама. Господи! Промълви при вида на гърдите му, пък тире за пренасене рити с жълтеникаво сини натъртвания. После го блъсна с лице към стената, за да огледа гърба му. И там бледата като слонова кост, кожа бе осеяна с уродливи петна. Добре са те подредили, момче. Фион Лах с усилие се отскубна и застана с лице към него. Вече ти казах, не е твоя работа. Фин дишаше тежко, мъчайки се да овладее емоциите за пренасене и те, които заплашваха да го задушат. Аз сам ще преценя това. Нищо няма да преценяваш. Справяхме се и без теб цели 18 години. А сега се появяваш и само разстройваш майка ми, баща ми, мен. Защо просто не се върнеш там, откъдето си дошъл? Вратата към заведението се отвори и Фион Лах стрелна очи на драмото на Фин, за да провери кой е. Лицето му възвърна част от цвета си и той побърза да излезе навън. Фин се обърна и видя пред себе си объркано усмихващия се Артър. Какво става тук? Нищо. Фин въздъхна и понечи да тръгне подир младежа, но месестата длан на Артър го спря. Да не си му казал нещо. В гласа му имаше истинска заплаха, а цялата топлина се бе изпарила от поктире за пренасене леда му. За Фин бе трудно да повярва, че това е същото малко момче, което някога го бе държало за ръка при поктире за пренасене ребението на родителите му. Не се притеснявай, тайната ти е в безопасност. И той сведе очи към ръката на стария си приятел, още опряна в гърдите му. Артър бавно я свали и отново се усмихна, но вече не така дружелюбно. Е, всичко е наред тогава. Не бих искал твоето синче да застава помежду ни. Фин го подмина и се върна в бара, озъртайки се за Фион Лах. Ловците на Гуга се бяха скупчили и сред тях забеляза Гикс, който го наблюдаваше с тъмните си замислени очи. Но от младежа нямаше и следа. Нечие тупване по гърба едва не изкара въздуха от дробовете му. Виж ти, и това ако не е нашето шибано сираче. Фин се извъртя. За един безумен сюрреалистичен миг почти очакваше да види Ейнджел Макричи. Или призрака му. Но вместо това над него се извисяваше червендалестото подигравателно лице на неговия брат. И сега мърдоруат му се стори също така огромен, както и в първия учебен ден. С единствената разлика, че бе надебелял, рижавата му коса бе станала по-тъмна, зализана назад над широкото плоско теме. Носеше дебело яке върху мръсна бяла тениска и широки дънки, чието дъно висеше някъде около средата на бедрата му. Едрите му мазолести ръце изглеждаха така, сякаш могат да струшат кокосов орех. За какво си се върнал тук да цапаш въздуха? Опитвам се да открия убиеца на брат ти. Да, бе, сякаш те е грижа. Фин усети как му прекипява. Знаеш ли какво, Мърдо? Може и да не ме е грижа. Но работата ми е да хващам убийците и да ги пъхам зад решетките. Дори ако са очистили такива буклуци като твоя брат. Ясно ли ти е? Не, копеленце такова, не ми е ясно. Другият бе почервенял от гняв, плъстите му бузи се тресяха. Сега ще видиш ти кой е буклук. И се хвърли напред, но Фин бързо отстъпи в страни, наблюдавайки как инерцията стоварва противника му право върху една отрупана с чаши маса, която се срина под тежестта му. От нея наскачаха стреснати, залети с питиета мъже, които започнаха гневно да го псуват. Мърдо се озова на колене на пода, в своеобразно бирено кръщене. Нададе яростен рев, изправи се отново извит на разярена мечка се заозърта наоколо. Фин стоеше леко запъхтян, заобиколен от кръг жадни за кръв посетители, които надаваха насърчителни викове. Усети нечия желязна хватка върху лакътя си, обърна се и видя сериозното напрегнато лице на Гикс. Хайде, Фин, ела да те изведем от тук. Но Мърдо вече атакуваше, масивният му юмрук пореше въздуха. В последния момент Гикс дръпна Фин назад и юмрукът срещна физиономията на едър плешив мъж с побойнически вид и бухнали мустаци.
Носът на мъжа сякаш се пръсна подобно на презрял плод. Краката му се подгънаха и той рухна на пода като чувал с картофи. В заведението настана суматоха, над която се извиси един единствен пронизителен глас, остър и властен. Женски глас. Вън. Марш навън. Всички, преди да съм извикала полицията. Ами че тя вече е тук, обади се някой шегаджия и онези, които познаваха Фин, се разсмяха. Съдържателката бе дама на средна възраст, нелишена от привлекателност, с руси кадрици, обрамчващи изящното й личице. Но беше в бизнеса от години и знаеше добре как да се справя с подпинали клиенти. Вън. Извика отново, като удари с дебела дървена палка по тезгяха на бара. И никой не се реши да спори с нея. Няколко дозини мъже се изсипаха на пустата допреди Миколица. Дъждовните локви блестяха под светлината на лампите, които едва смогваха да разпръсват сумръка. Дикс още държеше Фин за лакътя и ловците на Гуга се скупчиха край тях, за да го отведат по посока на Кея. Гласът на Мърдо се разнесе през воя на вятъра. Бягай, копеленце пикливо. Бягай заедно с шибаните си приятелчета, както си правил винаги. Фин спря и отскубна ръката си. Зарежи го, каза Дикс. Но той се обърна и застана лице в лице си ростта на брата на убития, а тълпата ги заобиколи в мълчаливо очакване. Хайде идвай, жалък страхливец такъв. Какво чакаш? Фин го погледна. Цялата омраза, трупана в продължение на 30 години, изгаряше гърдите му. Знаеше, че това не е в негова полза. Трябваше да се освободи от напрежението. Въздъхна дълбоко. Защо не се помирим, Мърдо? И двамата знаем, че боят никога не е решавал нищо. И пристъпи предпазливо към огромния мъж с протегната напред десница. Мърдо го зяпна невярващо. Ти сериозно ли говориш? Не, каза Фин. Не говоря сериозно. Просто исках да се приближа достатъчно, за да съм сигурен, че ще улуча. И с всичка сила заби крак право в слабините на Мърдо, хващайки го напълно неподготвен. Изуменият израз на другия почти незабавно се замени с гримаса на непоносима болка. Докато той се превиваше надве, Фин го пресрещна с коляно в лицето и видя как кръвта бликва от носа и устата му. Мърдо залитна назад към тълпата от зяпачи, която се раздели подобно на червено море, за да го пропусне. Фин го последва, а стиснатите му юмруци работеха като бутела, стоварваха удар подир удар в големия мек търбух, изкарвайки пъшкания и стонове измежду окървавените устни. Всеки удар беше разплата. За онзи първи ден в училищния двор, когато бе блъснат в стената и спасен единствено благодарение на намесата на Доналд Мъри. За нощта, в която бяха откраднали тракторната гума. За бедния Калъм, обречен на живот в инвалиден стол. За цялата бруталност, раздавана от този безмозъчен насилник през годините. Фин си даде сметка, че губи бройката на ударите, а с тях губи разсъдъка си, обзет от неконтролируема ярост. Но продължаваше да ги нанася отново и отново. Мърдо бе паднал на колене, с белнати очи, а кръвта излизаше на мехури от устата му, лееше се от ноздрите му. Ревът на тълпата бе оглушителен. Нечии корави ръце уловиха отзад лактите на Фин, притиснаха ги в хълбоците му и почти го отлепиха от земята. За Бога, човече, спри, ще го убиеш. Той обърна глава и видя пред себе си разтревожената физиономия на Джордж Гън. Да се махаме от тук, преди да е дощире за пренасяне ла полицията. Нали ти си полицията? Униформената полиция процеди през стиснати зъби Гън. Ако си още тук, когато се появят, с кариерата ти е свършено. Фин омекна и остави Гън да го отведе през подвикващата тълпа. Сред лицата смътно мярна това на Фион Лах. Младежът изглеждаше шокиран. Артър пък се смееше, явно във възторг, че Мърдор Лат най-сетне си е получил заслуженото. Докато вървяха бързешком към хотел Краун, чуха вой на полицейска сирена. Това бе сигнал за тълпата да се разпръсне. Двама от приятелите на Мърдо го ловиха под мишниците и го повлякоха по-надалеч. Всичко беше приключило. Когато седнаха в бара, Фин все още се намираше в състояние на силна възбуда и постави ръце върху плота пред себе си, за да спре треперенето им. По тях почти нямаше охлузвания. Той знаеше, че стълкновението с кости лесно може да нарани и него самия, затова бе съсредоточил усилията си в меките затлъстели части, стомаха и ребрата, които причиняваха болка и сломяваха съпротивата на противника.
Истинските поражения бяха нанесени от първите два удара, в слабините и в лицето, в които се съдържаха цялата му ярост и унижение, трупани в продължение на 30 години. И той се питаше защо от това не му е станало по-добре, защо се чувства отвратен, потиснат, победен. Лобби-барът на хотел Краун бе празен, като се изключи една млада двойка, потънала в интимен разговор в далечния ъгъл. Гън седна на стола до Фин и плъзна банкнота към барманката за поръчаните питиета. Постире за пренасене ли попита с тихо владян глас. Какво, по дяволите, си мислеше, че правиш? Не знам, Джордж. Правех се на пълен идиот, предполагам. Той сведе поглед към сакото и панталона си, изцапани с кръвта на мърдорлат. Старши инспекторът без друго ти е бесен, задето не се яви да му докладваш след ходенето до Уик. Може наистина здравата да загазиш. Знам. Фин кимна и надигна продължително халбата с бира, докато мехурчетата не започнаха да щипят на гърлото му и не го накараха да стисне клепачи. Струва ми се, че знам кой е убил Макричи. Кой? Попита след дълга пауза Гън. Не казвам, че го е направил, а само че има ладски добър мотив. И доста синини по тялото за капак. Той отново отпи от бирата си. Гън го чакаше да продължи. Дона Мари си е съчинила историята с изнасилването. Това го знаехме и преди, нали? Но не знаехме, че е бременна. Затова го е сторила, Джордж. Защото се е бояла да поднесе истината на баща си и е търсила виновник. Но щом баща й е повярвал, това не е ли мотив да извърши убийството? Не става въпрос за бащата, а за приятеля й. Онзи, от когото е забременяла. Ако той е смятал, че е изнасилена, това е било силен мотив и за него. И кой е този приятел? Фин се поколеба. Кажеше ли го веднъж, означаваше да пусне духа от бутилката. И повече да не е в състояние да го върне обратно. Фион Лахмакинес. Синът на моя приятел Артер. Той целият е покрит в синини, Джордж. Отнесъл е страхотен пердах. Гън доста време запази мълчание. Май не ми казваш всичко, рече накрая. Кое те кара да мислиш така? Струваше ти огромно усилие да изплюеш камъчето. Това прави нещата лични. А щом са лични, значи нещо е останало скрито. Фин се усмихна мрачно. Знаеш ли, от теб би станал добър следовател. Мисли ли си за кариера в тази насока? Не, чувам, че работното им време било ужасно. Жена ми няма да го понесе. Усмивката на Фин се стопи. Фион Лах е мой син, Джордж. Едва с нощи го разбрах. Той обори глава върху дланите си. Което означава, че детето на Дона Мари ще ми бъде внуче. Ама че шиба на бъркотия? Гън смръщи вежди и отпи от бирата си. Виж, няма как да ти помогна в личния живот, но може би ще успея да те успокоя относно момчето. Фин се извърна рязко към него. Какво имаш предвид? Никога не съм харесвал особено преподобния Мари. Вярно, жена му твърди, че си е бил у дома в събота вечер, но съпругите често лъжат, за да защитят мъжете си. Остави това. Не е бил Доналд. Не бързай, изслушай ме. Гън въздъхна. Днес направих някои проверки. Както знаеш, тук, на острова, имаме различни религиозни общности. Мари спада към Свободната църква на Шотландия. Те провеждат ежегодния си събор в църквата Свети Колумб в Единбург. Както се оказва, тази година той се е състоял през май, същата седмица, в която е станало и твоето убийство от Ли Туак. Което означава, че преподобният Мари се е намирал в близост и до двете местопрестъпления. Според теб трябва ли опитни ченгета като нас да приемат това за обикновено съвпадение? Господи, изгледа го Фин. Преди около час старши инспекторът изпрати двама униформени в НЕС да го доведат за разпит. Фин се смъкна от стола. Тогава и аз отивам в участъка. Гън го лови за лакътя. Разбирам чувствата ти, но по-добре не дай. Ако смитна души, че си пил, ще загазиш още повече. От кея до слуха им долетяха далечните скандирания на протестиращите. Убийци! Убийци! Вероятно Пърпалайл вече вдига котва, рече Фин и отиде до прозореца, но кеят не се виждаше. Днес ли отплават за скалата? Да. И Фион Лах също е с тях. Е, значи, няма къде да избяга през следващите две седмици, нали? А ти ще можеш да поговориш с Доналд Мари утре сутрин. Той също няма изгледи да се изгуби в скоро време. Благодаря ти, Джордж, каза Фин, щом излязоха отвън на улицата. Задължен съм ти. Другият свира мене.
Всъщност, причината да дойда да те търся беше, че жена ми все пак успя да се здобие с малко дива сьомга. Достатъчно, за да стигне и за трима ни. Но съзнанието на Фин беше другаде. Може би друг път, Джордж. Но непременно и благодари от мое име. Той му подаде ключовете от колата. Оставих я на паркинга на Кромуел Стрит. Двамата стигнаха до Норд Бич, където се ръкуваха и се разделиха. Фин огледа залива, но Пърпълай явно вече бе подминал Кади Пойнт от към южната му страна и не се виждаше от тук. Той се върна по Касъл Стрит и надолу по крайбрежната улица до Саут Бич. Отново велеше и уличните лампи проблясваха тъжно и самотно чак до пустеещата автогара и новия фериботен терминал в далечината. Старият пристан наблизо тънеше в мрак. Фин пъхна дълбоко ръце в джобовете си, приведе чело срещу вятъра и дъжда и се спусна към пристана. Наоколо не се мяркаше жива душа, само един танкер бе закотвен в източния му край. Оттук вече видя светлините на Пърпълайл. Траулерът си проправяше път през вълните по посока на Голд Айланд. Забелязваха се дори фигурите, ходещи по палубата, като дребни жълти и оранжеви петънца. Вече не знаеше какво да чувства, какво да мисли и в какво да вярва. Знаеше само, че момчето, което бе негов син, отнася със себе си някаква тайна през коварните води до същата онази скала, захвърлена насред Северния Атлантик, където 18 години по-рано той самият едва не бе умрял. Каквато и да бе тази тайна, мисълта за момчето на скалата, сред всички онези кръвопролития, огнени ангели и колела от мъртво месо, не спираше да го гложди. 17 глава, Първо Римско, над билата на хълмовете се носеха облаци. Силен западен вятър клатеше заплашително висящите кошници с разноцветни цветя, окачени пред фасадата на полицейския участък на Сторноуей, гонеше буклуци по улиците и караше минувачите да се загръщат от необичайния августовски студ. Фин влачеше уморено нозе нагоре по Чърч Стрит, облечен с вълнен пуловер под якето вместо си сцапаната с кръв риза, която бе оставил да кисне в мивката в хотелската стая. В ранните часове преди изгрев бе задрямал за кратко, но така и не бе потънал в сън. В истинския сън, който обвива всички мисли в черна пелена и нежно ги спуска на дъното на дълбок тъмен кладенец. На няколко пъти му бе минало през ума да позвани на Мона. Но какво да й каже? Че вече няма нужда да скърбят за загубата на Роби, защото той е намерил друг син, за когото дори не е подозирал. Той прекоси паркинга и влезе в участъка през задния вход. Дежурният сержант бе заед да попълва някакви формуляри, а вездесъщият мирис на дезинфектант и ароматизатор за туалетни, типичен за всички места за задържане, бе смекчен от аромата на препечени филийки и кафе. Фин хвърли поглед към охранителната камера над главата си и показа на сержанта полицейски реза пренасяне ката си карта. Преподобният Марио ще ли е тук? Да, кимна той към коридора с килиите, повечето от които стояха отворени. Първата врата вдясно. Не е заключена. И като видя очудването му, добави, той за сега само ни помага с разследването, сър. Не е официално задържан. Ще желаете ли кафе? Фин поклати глава и тръгна по коридора. Всичко беше чисто и прясно боядисано. Кремави стени, бежови врати. Той бутна първата вдясно. Доналд седеше на ниска дървена пейка под високото прозорче в стената. Ядеше препечена филийка, а до него на пейката имаше чаша димящо кафе. Все още носеше бялата си якичка, но сакото му изгледаше цялото сбръчкано и измачкано, до някъде в тон с лицето. Явно той също бе прекарал безсънна нощ. Около очите му имаше тъмни кръгове, косата му бе штръкнала и несресана. Появата на Фин сякаш не му направи особено впечатление. «Виждаш ли онова там?» Кимна към ъгъла на килията. Фин се обърна и видя върху тъмно-червения бетонен под бяла стрелка, придружена от буквата И. Сочи на изток, към Мека. За да знаят мюсюлманите в коя посока да се молят. Сержантът ми каза, че не помни някога тук да имало задържан мюсюлманин, но такива били разпоредбите. Попитах го дали може да ми даде Библия, та да намеря и аз утеха за душата си. Той се извини и каза, че някой е взел Библията, но можел да ми даде копия на Корана и молитвено килимче, ако ми вършат работа. Лицето му се изкриви в презрителна гримаса. Някога това беше християнски остров, Фин. Да, Доналд. С християнски ценности като честност и почтеност. Другият го погледна право в очите. Аз не съм убил Енджел Макричи. Знам това. Тогава защо съм тук? Не по моя инициатива. Казват,
че съм бил в Единбург по времето на някакво друго убийство. Същото важи и за още 500 000 души. Можеш ли докажеш местонахождението си през онази вечер? Бяхме цяла група, отседнали в един и същи хотел. Мисля, че вечеряхме заедно. Останалите ще го потвърдят. Разбира се, това не говори нищо за действията ми след вечеря, понеже бях сам в стаята. Радвам се да го чуя. Говори се, че броят на проститутките в Единбург се увеличавал при всеки църковен събор. Доналд го изгледа кисело. Както и да е, няма значение какво си правил. ДНК тестът ще те изключи като заподозрян. Баркодът на Всевишния. Защо си толкова сигурен, че не съм го направил? Защото размишлявах цяла нощ. Радвам се, че не съм бил единственият, който не е спал. И до какво заключение стигна? Фин се облегна на рамката на вратата. Чувстваше се слаб и отпаднал. Винаги съм те имал за един от добрите, Доналд. От онези, които бранят идеите си, не се поддават на натиск. Никога не съм те виждал да вдигнеш ръка срещу някого. Силата ти беше психическа, не физическа. Умееше да се справяш с хората, без да прибягваш до насилие. Не смятам, че си способен да убиеш човек. Е, благодаря за вота на доверие. Фин игнорира иронията. Но за това пък си способен на огромна, упорита, самонадеяна гордост. Знаех си, че ще има някаква уловка. Да се опълчваш на побойниците, да се излагаш на риск за другите, да предизвикваш баща си, да се правиш на бунтовник. Всичко беше част от това. От една и съща причина, която накрая те накара да се обърнеш и към Бог. Нима. И каква е тя? Ненаситното ти желание да бъдеш център на вниманието. Всичко опираше до твоя образ. Образът, който имаше сам за себе си. Образът, който искаше другите да имат за теб. Червеният кабриолет, върволицата от красиви момичета, пиенето, наркотиците, въртенето около поп-звездите. А после и свещеническият ти сан. Няма как да заемеш по-централно място, не и на остров Луис. В края на краищата всичко се свежда до едно. И знаеш ли какво е то? Защо не ме просветлиш, Фин? Въпреки предизвикателния тон личеше си, че думите оказват своя ефект върху Доналд. Бузите му ставаха все по-зачервени. Гордостта. Ти си горд човек, Доналд, и гордостта ти измества всичко останало. Което е забавно, защото сам проповядваш, че гордостта е грях. Не ми дръж лекции върху Библията. И то грях, продължи невъзмутимо Фин, който предшества падението. Той се отблъсна от рамката на вратата и застана насред килията, пъхнал ръце в джобовете си. Знаел си много добре, че Макричи никога не е изнасилвал Дона. А също според мен и причината тя да твърди, че е така. За пръв път Доналд сведе очи към пода, сякаш взирайки се в нещо, което само той можеше да види. Пръстире за пренасенетите му се стегнаха около чашата с кафе. Бил си наясно, че е бременна, нали? Но си предпочел да се направиш на сляп за истината, да допуснеш света да повярва, че Макричи е виновен. Какво щеше да стане иначе с твоя безценен образ, ако се разбереше, че дъщерята на свещеника е надула корема не заради изнасилване, а защото по своя воля е легнала с приятеля си? Какво петно върху твоята репутация? Какъв удар за гордостта ти? Доналд все още стоеше вторачен в пода, а мускулите на челюстите му играеха непрестанно. Стигнал си до там, че жена ти и дъщеря ти вече ги е страх от теб. Страх ги е. И ще ти кажа още нещо, Доналд. Ейнджел Макричи може да е бил всякакъв, но не е бил изнасилвач. Дори да не е имал много положителни черти, не е заслужавал подобно петно върху паметта си. Фин бързаше по стълбите на участъка, потънал в същите мисли, които го бяха държали буден през по-голямата част от нощта. Нито една от тях не включваше старши инспектор Том Смит, затова и отначало изобщо не регистрира гласа му, рязък и с типичния акцент на жител на Глазгоу. Маклауд. И след като реакция не последва, още веднъж, по-силно, Маклауд. Фин се обърна и го видя да стои на прага на стаята за разпити. Ела при мен. От загладения самодоволен вид на водещия разследването не бе останала и следа. Сега той бе небръснат, с измачкана риза, чиито ръкави бяха небрежно навити до лактите. Намазаната му с гел коса висеше на мазни кичури от двете страни на широкото плоско чело, а ароматът на одеколон бруд бе заменен от леки само малко по-лош дъх на немито тяло. Очевидно поредният човек, прекарал безсънна нощ.
След като Фин влезе, той затвори вратата и му предложи стол, но без сам да седне зад бюрото, върху чийто плот стояха разхвърляни книжа и претъпкан с фасове пепелник. Ходил си да говориш с Мари. Това не беше въптире за пренасене, Рос. Да. Прибрали сте погрешния за подозрян. Той е бил в Единбург в нощта на убийството от Лиитуак. Както и всеки друг свещеник от свободната църква на острова. Но те не са имали мотив да убиват Макричи. Мари също не е имал. Той е наясно, че Макричи не е изнасилвал дъщеря му. Тя си е измислила цялата история, защото е забременяла от своя приятел. Смит сякаш си глътна езика, което не бе характерно за него. Но това трая само секунда. Откъде знаеш? Просто познавам местните, сър. Аз съм един от тях, както благоволихте да отбележите в деня на пристигането ми, наричайки ги още простовати. Смит се наежи. Няма да търпя наглост от твоя страна, Маклауд. Така ли? Значи, само трябва да обръщам другата буза, ако случайно решите да обиждате. Водещият разследването сви устни. Добре, щом си толкова умен, би трябвало да знаеш и кой е убил Макричи. Той направи пауза. Знаеш ли? Не, сър. Но мисля, че в едно бяхте прав от самото начало. Няма единбургска връзка. Някой просто е решил да ни пусне прах в очите. Поласкан съм от похвалата. Мога ли да попитам кое те наведе на този извод? Аутопсията. По-точно. Фин въздъхна. Твърде много неща не съвпадаха. Дребни неща, но достатъчни, за да ме накарат да реша, че имаме работа с двама различни убийци. Смит отиде до прозореца и скръсти късите си ръце върху гърдите. И кога смяташе да го споделиш с мен? Заключението не бе категорично, сър. По-скоро догадка. Ако го бях споделил, вие щяхте да ме качите на първия самолет за Единбург. Аз смятах, че мога да допринеса с нещо за разследването заради факта, че познавам обстановката тук. Значи си решил, че имаш правомощията да вземаш подобни решения? Смит поклати невярващо глава. Сетне опря свити юмруци върху бюрото, наведе се напред и подуши въздуха. Интересно, не помирисвам никакъв алкохол. Да не си си плакнал устата, преди да дойдеш на работа тази сутрин? Не разбирам за какво говорите, смръщи вежди Фин. Говоря за това, че служител под мое ръководство се е забъркал в пиянски побой с нощи на крайбрежната улица. Служител, който ще остане под мое ръководство само до тогава, докато хване първия полет за дома. Искам те вън от острова, Маклауд. Ако не можеш да хванеш самолет, качи се на параход. Смит се изправи в целия си ръст, който не бе твърде внушителен. Вече говорих с началниците ти в Единбург, тъй че можеш да очакваш топло посрещане, щом се прибереш. Краткият му и безплоден престой на острова отиваше към своя край. След всички болезнени сблъсъци с пристире за пренасене раците от миналото, това бе почти облегчение. Фион Лах бе прав. След като 18 години се бяха справяли без него, нямаше никакво право да идва и да се бърка в живота им. Един човек бе убит, а убиецът му още се намираше на свобода. Но това вече не беше негова отговорност. Той се прибираше у дома, ако все още имаше дом. Ако Мона го очакваше там, можеше просто да спусне отново завесата и да забрави. Да гледа напред вместо назад. Тогава защо тази перспектива го изпълваше с ужас? Фин мина по край релефната карта на островите Луис и Харис на стената и бутна двойните врати към преддверието. Дежурният го погледна иззад стъклото. Пред него върху редица монитори потрепваха изображенията от камерите за наблюдение. На пластмасовите столове до стената седяха търпеливо две фигури, но той дори не ги забеляза. Вече почти бе излязъл навън, когато една от тях се изправи и произнесе името му. Катриона Макфарлън, или Мари, както навярно сега беше фамилията й, стоеше пред него с разтревожен и съсипан вид. А зад гърба й, подобно на захвърлена парцалена кукла, бе останало да седи момиче, почти дете, с коса, прибрана назад от безкръвното, без следа от грим лице. Фин потресено осъзна, че това трябва да е Дона. Стори му се толкова млада, че бе невъзможно да повярва, че е бременна в третия месец. Може би с козметика щеше да изглежда иначе. Чертите й бяха обикновени, но приятни. Имаше светлата кожа и пясъчно-русата коса на баща си. Носеше дънки и розова блуза, а върху тях – дебело пухено яке, в което почти се губеше. Копеле. Процеди майка й. Аз нямам нищо общо с случилото се, Катриона.
Кога ще го пуснете да се прибере? Доколкото знам, може да си тръгне, когато пожелае. Мен самият ме връщат обратно в Единбург, тъй че желанието ти ще се изпълни. Повече няма да ви притеснявам. Техният живот не го засягаше. Той отвори вратата и излезе навън под мръснещия вятър. Вече бе прекусил Кенет Стрийт и тък му подминаваше едно рибно ресторантче, когато зад гърба му се разнесоха забързани стъпки. Той се обърна и видя, че Дона тича подир него по Чърч Стрийт. Майка й, застанала на стълбите на участъка, я повика, но тя не се обърна. Накрая го настигна и спря запъхтяна. Трябва да говоря с вас, господин Маклауд. Дъвчеща дъвка сервитьорка им донесе двете кафета. Масата им се намираше до прозореца и отвън по Кромуел Стрийт бръмчеше неспирен поток автомобили. Времето все още бе мрачно, ловно сивото море разбиваше вълните си на бели гребени в кея на пристанището. Не знам защо си поръчах кафе. Момичето въртеше лъжичката между пръстите си. Аз дори не го обичам. Ще ти взема нещо друго. Той вдигна ръка, за да повика сервитьорката. Не, няма нужда. Дона продължи да си играе с лъжичката и част от кафето и се разплиска в чинийката. Фин сипа захар в своето и започна да го разбърква търпеливо. Ако искаше да научи нещо, беше най-добре да не прибързва. Знам, че майка ми ви е казала истината за господин Макричи, заговори най-сетне тя. Изражението й бе удивително невинно за момиче, скалъпило обвинение в изнасилване. Почти сигурна съм, че и баща ми е разбрал за моята лъжа. Така е. Тя доби изненаден вид. Значи, знаете, че той не го е убил. Нито за миг не съм смятал, че баща ти е убивал когото и да било, Дона. Тогава защо го държите? Той не е задържан. Само помага в разследването. Въпрос на процедура. Нямах представа, че ще създам толкова неприятности. Тя прехапа устни в опит да сдържи сълзите си. А какво знае Фион Лах? Сълзите внезапно минаха на заден план. В смисъл? В смисъл знае ли, че си бременна? Тя сведе очи и наново се залови да играе с лъжичката. Още не. Аз все не намирах начин да му съобщя. Тогава няма причина да се съмнява в твоята история за Макричи. Освен ако ти самата не си му казала, че е лъжа. Каза ли му? Момичето поклати глава. Значи, все още смята, че си била изнасилена от него. Взорът ти отведнъж се изпълни с негодование. Да не би да смятате, че той го е убил? Аз в живота си не съм срещала по-мил човек от него. Е, трябва да признаеш, че си му предоставила доста силен мотив. Освен това целият е покрит с синини, за които не желая да даде обяснение. Сега тя изглеждаше по-скоро озадачена, отколкото възмутена. Как може изобщо да допуснете нещо подобно за собствения си син? Цялото самообладание на Фин в миг го напусна. Трябваше да си повтори на ум репликата, за да повярва, че действително я е чул. Откъде разбра? Попита с дрезгав глас. От самия Фион Лах, рече с нараснала увереност Дона. Това просто не беше възможно. Фион Лах знае. Винаги е знаел. Откакто се помни. Господин Макинес му го казал още когато е бил малък. Щом ми го каза, разбрах, че наистина съм специална за него, защото преди мен не го е споделял с никого. Оживлението, озарило погледа и при спомена, помръкна. И двамата бяхме сигурни, че това е причината баща му постоянно да го бие. Фин усети свиване под лъжичката. Как така? Попита с пресъхнала уста. Баща му е доста як, а Фион Лах не е точно мистър Вселена, нали? Това продължава и до днес. Не те разбирам. Явно бе схванал нещо погрешно. Какво не разбирате? Господин Макинес вече от години пребива от бой Фион Лах. Винаги внимава някой да не го види, но му е пукал ребра, веднъж дори му счупи ръката. Гърбът му, гърдите, краката вечно са в синини. Сякаш караше него да плаща за бащините му грехове. Фин затвори очи и пожела да се пробуди от този кошмар. Но той още не беше приключил. Фион Лах винаги го е пазил в тайна. Не го е споделял с никого. До онази нощ, когато двамата, сещате се, го направихме. Тогава видях с очите си и той ми разказа всичко. Неговият баща, всъщност той не му е никакъв баща, нали? Е чудовище, господин Маклауд. Истинско чудовище. 18-та глава. Инцидентът на скалата напълно провали остатъка от лятото. Не съм сигурен дали не провали и целия ми живот. Прекарах в болницата близо седмица. Казаха,
че съм получил силно мозъчно сътресение и месеци след това страдах от главоболие. Подозираха също, че съм си пукнал черепа, но рентгеновите снимки не показаха нищо такова. Лявата ми ръка бе счупена на две места и остана в гипс повече от месец. Цялото ми тяло бе в натъртвания и синини и когато дойдох в съзнание, едва можех да помръдна. Маршели ме посещаваше всеки ден, макар че всъщност не исках да я виждам. Не знам защо, но присъствието й ме притесняваше. Вероятно е била наранена от хладината ми в отговор на нейните ласки. Леля ми дойде един-два пъти, но не прояви особена загриженост. Трябва вече да е била наясно, че тя самата умира, докато аз, макар да се бях разминал на косъм с смъртта, според лекарите щях напълно да се възстановя. Защо да хаби съчувствието си за мен? Гикс също се появи веднъж. Седна край леглото ми и като се взираше тревожно в мен с дълбоките си сини очи, взе да ме разпитва доколко помня случилото се. Но то беше още много мъгляво в паметта ми, само отделни разпокъсани образи. Скалният корниз. Бащата на Артер, кацнал до мен на ръба. Неговият страх. А после тялото му, проснато в подножието, където морето протягаше пенести пръсти, за да го отнесе. Казваха, че тази замъгленост е заради сътресението. Сякаш гледах всичко през тънък марлен вуал. Едва с отминаването на времето този вуал постепенно се вдигна и всичко отново дойде на фокус. От престоя си в болницата най-ясно помня едно, че Артер не дойде да ме види нито веднъж. Когато започнах да идвам на себе си и вече предстоеше да ме изписват, попитах Маршели за него и тя каза, че майка му била в ужасно състояние след погребението на господин Макинес. То било без труп, само празен ковчег с негови любими вещи, който бил пренесен през цял Крабост. Казват, че без тяло е трудно да се примириш с смъртта, а тъй като бе сигурно, че в случая морето няма да върне тялото, започвах да си мисля, че Артер никога няма да се примири и ще обвинява мен. Според Маршели обаче не ставало въпрос за това, а просто за болката от загубата на родител. Нещо, което аз познавах твърде добре. Най-трудният период бе този между изписването ми от болницата и постъпването ми в университета. Мъртъв период, пълен с дълги празни дни. Вече започваше септември, лятото си отиваше. Бях в дълбока депресия от случката на скалата, от гибелта на бащата на Артер. Ентусиазмът ми към следването бе поизстинал, но все пак се вкопчвах в надеждата, че заминаването за Глазго ще промени начина, по който се чувствах. Ще ми позволи да оставя миналото зад гърба си и да започна всичко на чисто. Открих, че избягвам Маршели и съжалявам, задето изобщо сме се уговаряли да делим стая като студенти. Тя ми се струваше част от всичко онова, което исках да забравя. И се стараех да не мисля за Артер. Щом той не се бе наканил да ме посети в болницата, той аз нямаше да го търся. В дните, когато не валеше, ходех на дълги разходки по брега. На юг край скалите, до развалините на древното селище и църквата при Биласклейтър или по дългия сребрист плаш при Толастат, където седях сред дюните и наблюдавах морето с часове. Наоколо почти не се мяркаше жива душа, с изключение на някой случайен турист, и компания ми правеха единствено хилядите птици, които се виеха на ята и се гмуркаха да ловят риба в пролива Минч. Именно на връщане от една от тези разходки узнах от Леля си, че майката на Артер е прекарала инсулт, при това според нея тежък. Нямаше как да продължа да го избягвам. Ръката ми бе още гипсирана и не можех да карам колело, затова тръгнах пеша. Когато в края на пътя те очаква нещо неприятно, той винаги свършва твърде бързо. Стори ми се, че стигнах за броени минути, което ме накара да се почувствам още по-гузен, задето до сега не съм го направил. Колата на баща му още стоеше паркирана на мястото, където я бе оставил, преди да отпътува за Скер. Като постоянно напомняне, че не се е завърнал оттам. Почуках на кухненската врата и зачаках със свито сърце. Мина цяла вечност, преди тя да се отвори и на стъпалото да се появи Артер. Изглеждаше отслабнал и ужасно блед, с тъмни сенки под очите. Чух за майка ти, казах. По-добре влез, рече безстрастно той и се дръптире за пренасяне навстрани, за да мина. Къщата все още бе пропита от мириса на тютюн за Лула. Поредното напомняне за отсъствието на нейния стопанин. Долавяше се и неприятен дъх на застояла храна. В мивката бяха струпани немити съдове. Как е тя? Може би щеше да е по-добре, ако беше умряла. Едната й страна е парализирана, изгубила е голяма част от двигателните си функции.
Говорът и също е засегнат, но лекарите смятат, че може да се възвърне. Ако изобщо оцелее, ще трябва да я храня с лъжичка, щом се прибере от болницата. И почти със сигурност няма да може да ходи. Господи, Артър, толкова съжалявам. Смятат, че се дължало на шока от смъртта на баща ми. Това ме накара да се почувствам още по-зле, но той просто свира мене. А ти как си? Още имам главоболие. Другата седмица ще ми махат гипса. Тъкмо на време за заминаването за Глазго, а? В гласа му имаше кисела нотка. Не дойде да ме посетиш в болницата. Не го изрекох като въпрос, но и двамата знаехме, че питам защо. Бях зает, махна с ръка той. Трябваше да уреждам погребението. Знаеш ли колко формалности има по край една смърт? Не, разбира се, че не знаеш. Нали беше още малък, когато вашите умряха? Други са се разправяли с цялата тая гадост. Обвиняваш мен за смъртта на баща си, нали? Откъсна се от езика ми, преди да се усетя. Бях подразнен от неговата заядливост. Той ми хвърли толкова странен поглед, че за миг се обърках. Гикс казва, че не помниш много ясно случката от скалата. Какво има да помня? Просто паднах. Не знам точно как, сигурно е било нещо глупаво. А баща ти се изкатери до онзи корниз и ме спаси. Ако това ме прави виновен за смъртта му, добре, съжалявам. Никога не съм съжалявал толкова за нещо през живота си. Той беше страхотен човек. Седеше до мен на ръба и ме успокояваше, казваше ми, че всичко ще е наред. И наистина стана така, но не и за него. Винаги ще му бъда благодарен, Артър. Винаги. Не само за това, но и защото ми даде шанс да се развивам. За всички онези часове, отделени за обучението ми. Никога нямаше да взема изпитите без него. Думите просто се изливаха от мен, отприщвайки цялата ми мъка и вина. Той продължи да ме гледа по същия странен начин, сякаш претегляше доколко следва да ми вярва. Накрая като че ли стигна до решение и цялото напрежение и гняв отведнъж се изцедиха от него като гной от пробит цирей. Не те обвинявам, Фин. Наистина. Просто. Очите му се наляха със сълзи. Просто е трудно да се справиш с смъртта на баща си. А ето, сега и това. Той си поедъхна пресекулки и разпери ръце, преди да ги пусне отново да паднат край бедрата му. Изпитах такава жал към него, че направих нещо, което не бях правил преди. Нещо немислимо за големите корави мъжаги от остров Луис. Пристъпих на аптире за пренасене ред и го прегърнах. Долових първоначалната изненада и краткото вцепенение, преди той също да отвърне на прегръдката ми. Усетих четината на небръснатото му лице върху врата си и риданията, разтърсващи тялото му. В края на септември Маршал и аз заминахме за Глазго по-отделно и се срещнахме в Баркърлърс на Байърс Роуд. Всеки от нас вече се бе отбил до апартамента на Хайборо Роуд, за да си остави багажа, но още имаше проблеми за разрешаване. Аз трябваше да се изправя пред чувствата си към нея, или по-скоро пред тяхната липса. Не можех да си го обясня тогава, не мога да си го обясня и сега. Бях отървал кожата след премеждието на Скер, но както тя самата отбеляза толкова години по-късно, част от мен бе умряла. И Маршал някак бе свързана с тази част. Трябваше да се възстановя, да се изградя наново и не бях сигурен доколко тя се вписва в този процес. За нея, от друга страна, нещата бяха прости, искам ли аз да бъдем заедно, или не. Тук трябва да призная малодушието си. Не ме бива особено в прекъсването на връзки. Когато има възможност разривът да бъде бърз и чист, аз започвам да се колебая, боя се да не причиня болка. В крайна сметка, разбира се, всичко се обърква и хората се нараняват още повече. С една дума, тогава не намерих куража да й кажа, че между нас всичко е приключено. Вместо това пинахме, а после отидохме да вечеряме китайско на Ashton Lane. С храната си поръчах тире за пренасене ме вино и завършихме с по няколко брендита. Докато стигнем апартамента, се бяхме наквасили порядъчно. Стаята ни беше голяма, на времето вероятно служила за гостна. Имаше високи тавани, гипсови корнизи и елегантна газова камина. Еркерните прозорци с витражи гледаха към опасената с дървета улица отвън. По коридора се стигаше до обща баня и просторна обща кухня с голяма маса за хранене и телевизор. Когато влязохме, оттам се носеше музика, съпроводена от гласовете на съквартирантите ни, но в момента не ни беше до общуване с тях. Отидохме право в спалнята си и заключихме вратата.
Светлината от уличните лампи се процеждаше през листата на дърветата и образуваше петнисти сенки на пода. Дори не си направихме труда да спуснем завесите, преди да разтворим сгъваемия диван и да свалим трескаво дрехите си. Пет пари не давахме, че някой може да ни види от жилищата на отсрещната страна на улицата. Коктейлът от хормони и алкохол ни тласна директно към кратък бурен секс. Сякаш бе изминала цяла вечност от последния път, когато се бяхме любили на плажа в Портъфнес. Тази първа нощ в Глазго удовлетвори физическата ни нужда, но след като всичко приключи, аз просто легнах по гръб и забих поглед в тавана, наблюдавайки как се местят сенките на разклащаните от вятъра клони. Усещането не беше като преди, беше ме оставило празен, с съзнанието, че всичко е свършило и че е само въптире за пренасене росна време да се изправим пред този факт. Понякога, когато не искаш да поемеш отговорността, започваш да нагласяш нещата така, че обстоятелствата или пък другата страна да излязат виновни за прекъсването на връзката. Същото се получи и при мен през първия семестър в университета в Глазго. Гледайки сега назад, сам не знам кой е бил човекът, населявал моето тяло през седмиците, докато есента бавно преминаваше в зима. Той бе опърничаво копеле, мрачно и заядливо. Пиеше прекалено и пушеше твърде много трева. Правеше любов с маршали, когато му скимне, а през останалото време се държеше с нея като с пърцал. Срамувам се да кажа, че съм го познавал или че по някакъв начин съм бил свързан с него. Открих много неща за себе си. Открих, че не се интересувам от изкуства, нито от това да взема диплома. Всъщност, изобщо не се интересувах от следването. Като си помисля само за всички часове, пропилени за мен от бедния господин Макинес, толкова време и усилия на вятъра, открих, че със своя акцент звуча като провинциалист за жителите от вътрешността на Шотландия и направих всичко възможно да го изгладя. Спрях да говоря келтски дори с маршали, дори и когато бяхме сами. Открих, че съм привлекателен за нежния пол и че никога няма недостиг на момичета, желаещи да спят с мен. В онези дни спин още не се беше развихрил и на неангажиращия секс се гледаше леко. Случваше се да отида на парти с маршали, а да си тръгна с някоя друга. Щом се приберях в апартамента, я заварвах сама в тъмното. Тя не признаваше, че плаче заради мен, но аз откривах петна от размазан грим върху възглавницата й. Развръзката настъпи в края на първия семестър. В стаята срещу нас живееха две момичета, едното от които ме харесваше. Показваше го открито, дори когато маршали беше наоколо, и тя я мразеше заради това. Казваше се Анита. Хубаво момиче, но твърде настъпателно. Подобно на Шиина. Аз никога не съм харесвал това, затова въпреки всичките яванси се дърпах. Един ден се върнах по-рано от университета. Вместо да ходя на лекции, бях отскочил до един бар. По-голямата част от стипендията ми за годината вече бе изхарчена, но мен не ме беше грижа. Бях поел твърдо по пътя на самоунищожението. Студът хапеше бузите, а побелялото небе над града вещаеше сняг. Улиците пъстрееха с коледна украса. Родителите ми бяха умрели две седмици преди Коледа и от тогава винаги се потисках на този празник. Леля ми също никога не се опитваше да го направи специален, затова, докато другите деца го предвкусваха с вълнение и нетърпение, аз го очаквах с тих ужас. Сега престорената печалбарска веселост на големия град, лампичките по дърветата и ярко осветените витрини, непрестанно повтарящите се коледни песнички по магазини и заведения само усилваха чувството ми за изолация. Когато влязох в апартамента, бях леко пийнал и погълнат от самосъжаление. Заварих Анита сама в кухнята. Тъкмо си свиваше джойнт и вдигна поглед към мен, зарадвана да ме види. Здрасти, Фин. Тъкмо ми попадна малко страхотна трева. Искаш ли да си дръпнеш? Разбира се. Включих телевизора и не щеш ли, от следобедната програма на BBC 2 прозвуча келтска реч. Беше просто някакво дублирано анимационно филмче, но въпреки това усетих бодване на носталгия. Божичко, рече Анита. Нямам понятие как го разбираш. На мен ми звучи като норвежки, пуснат на бързи обороти. Защо не вървиш да си го начукаш? Измърморих на келтски. Я, какво беше това? Усмихна се тя. Казах, че искам да те чукам. Анита повдигна игриво вежда. Ами маршали? Маршали не е тук. Тя запали цигарата, всмукна продължително и ми я подаде. Докато изпълвах дробовете си, наблюдавах как пушекът бавно излиза измежду нейните полуотворени устни.
Правила ли си някога любов по-келтски? Подхвърлих. По-келтски. Засмя се тя. Какво ще рече? Ако беше правила, нямаше да питаш. Анита стана, взе джойнта от ръката ми и като дръптире за пренасяне на от него, долепи уста до моята, за да споделим дима. Гърдите й се притиснаха в мен, а свободната й ръка се плъзна към чатала ми. Защо не ми покажеш? Ако бяхме отишли в нейната стая вместо в моята, нещата можеше и да се развият различно. Но когато човек е пиинал, надрусани с момичешка ръка между краката, не мисли особено. Леглото не беше оправено още от сутринта. Аз включих газовата камина, после двамата се съблякохме и се мушнахме под същите чершафи, които Маршел и аз бяхме споделяли предишната нощ. Беше студено, затова се притиснахме един в друг, за да се сгреем, а аз и говорех тихо на келтски. Сякаш ми правиш заклинание, промълви Анита. И в известен смисъл наистина бе така. Аз я омагьосвах с езика на моя баща. И на неговия баща. Убеждавах, омайвах, обещавах неща, които никога нямаше да изпълня. Плъзвах се вътре в нея, за да й дам от семето си. Естествено, тя вземаше хапчета, тъй че то щеше да попадне на ялова земя. Но за момента носеше облегчение. Не на нея, на мен. Отново имах шанса да се превърна за кратко в някогашния Фин Маклауд. Да бъда момчето, говорещо келтски. Да се пресегна към предците си, да бъда с тях. Всъщност, предполагам, че просто бях напушен. Не знам колко време Маршелин я наблюдавала от прага, но щом усетих присъствието й, вирнах рязко глава. Лицето й бе бяло като тебешир. Какво има? Попита Анита. После също я видя. Най-добре просто си вземи дрехите и излез, произнесе много тихо Маршели. Анита ме погледна и аз кимнах. Тогава тя стана от леглото, събра си демонстративно нещата от пода и извирната брадичка прекоси коридора към своята стая. Маршели затвори вратата след нея и ме погледна с вида на куче, получило ритник от господаря си. Предателство, обида, измамено доверие. Нямаше смисъл да се оправдавам, затова мълчах. Никога не съм ти казвала, започна тя, но единствената причина да кандидатствам за университета бе, защото знаех, че ти ще учиш тук. Дадох си сметка, че това ще да е било още преди първата ни среща на остров Еленбек. Спомних си и писмото, в което ме умоляваше да взема нея вместо Айрин Дейвис на танците за завършване на началното училище, подписано момичето от фермата. И разбрах, че през всички тези години никога не е преставала да ме обича. Нямах повече сили да я гледам в лицето и трябваше да сведа очи. Цялата жестокост и егоизъм на стореното от мен най-сетне ми станаха ясни. Аз бях ограбил надеждата й. Надеждата, че един ден ще ме върне, че ще намери пак стария Фин. Онзи, когато аз също бях изгубил и не разчитах особено да открия. Исках да й кажа, че съжалявам, че всичко ще бъде наред. Да си послужа с думите, изречени от господин Макинес на онзи скален корниз. Но знаех, че ще излъжа. Маршели, без да проговори повече, започна да стяга куфара си. Къде отиваш? У дома. Утре ще хвана влака за Инвернес, а после автобуса до Лапол. А къде ще спиш до вечера? Не знам. Със сигурност не и в тази къща. Маршели. Не дай, Фин. Прекъсна ме остро тя. После по-меко, с пресипнал глас добави, просто не дай. Седях на ръба на леглото, все още гол и потреперващ от студ, и я гледах как си събира багажа. Щом приключи, нахлузи пълтото си и извлече куфъра в коридора. След секунда чух външната врата да се захлопва подире. Отидох до прозореца и я гледах как върви с мъка към ъгъла с Байерс Роуд. Малкото момиче, което в първия учебен ден бе седнало до мен и бе предложило да ми превежда. Същото момиче, което бе откраднало от мен целувка високо сред балите сено в плевнята на фермата Миланейс и бе поело вината за изтърваните в църквата бонбони. След всички тези години най-сетне бях успял да я нараня непоправимо и да я прогоня от живота си. В този момент започнаха да падат едри гъстире за пренасянети снежинки, които я скриха от погледа ми още преди да стигне до светофара на ъгъла. След този случай се върнах на острова само веднъж, когато леля ми внезапно почина следващия април. Казвам внезапно само защото смъртта й дойде като гръм от ясно небе за мен, но всъщност тя е гаснела бавно и продължително. Ракът в напреднал стадий бил открит още предишното лято, но тя отказала химиотерапията, заявявайки на лекарите, че е живяла дълъг и щастлив живот.
Пила най-добрите вина, пушила най-хубавите цигари, спала с най-търсените мъже, както и с няколко жени, и харчила парите им с широки пръсти. Защо да си разваля последните 6 месеца? Както се оказало, месеците били по-скоро 9, прекарани в болка и самота, в смразяващия студ на последната е зима. Взех автобуса до Неси, оттам поех пеша през хълма до Кробост и старата бяла къща край пристанището. Беше ветровит пролетен ден, но в полеха, свистящ през мъртвите треви, имаше мекота, а воднистата слънчева светлина, проникваща на моменти измежду препускащите облаци, сгряваше въздуха. В къщата още витаеше мразът на зимата, пропит от влага и мирис на дезинфектанти. Пъстрите вази с изсушени цветя, пурпурно боядисаните стени, розовите и оранжевите драпери, всичко това сега бе тъжно и посърнало. Тя им бе вдъхвала живот, а без нея те изглеждаха евтини и безвкусни. Тя бе давала целия облик на този дом и сега в него цареше само огромна пустота. В камината, където бе запалила последния си огън, още стоеше пепелта, сива и студена. Дълго седях в нейното кресло, вторачен в изстиналото огнище и размишляващ за годините, през които бяхме живели заедно. Удивително колко малко спомени от нея бях съхранил. Какво странно, безрадостно детство бях прекарал. В моята стая открих старите си играчки, натъпкани в кашони и прибрани в гардероба, тъжно напомняне за едно минало, което копнеех да оставя зад гърба си. Спомних си писмото на Павел до коринтияните. Когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах, откак станах мъж, напуснал съм детинското. Всички тези неделни часове, прекарани в свободната църква на Кробост, бяха оставили своите следи. Отнесох играчките долу и ги струпах край контейнера за смет. Нямах представа какво да правя с нещата на леля ми. Отидох в спалнята и отворих гардероба. Дрехите й висяха в мълчаливи редици, с цветове, приглушени от сянката на нейната смърт. Тя бе запазила отдавна отеснели и излезли от мода поли, блузи и панталони, сякаш се бе надявала, че един ден отново ще стане момичето, което е била през 60-тире за пренасянете, младо, стройно и привлекателно, тепърва започващо своя живот. Не исках да оставам и една нощ в тази къща, но нямаше къде другаде да отида, затова запалих огъня, увих се в едно дебело одеяло и прекарах вечерта на дивана. На моменти се унасях в странни сънища, в които леля ми и господин Макинес танцуваха прегърнати на празен дансинг. Събудих се от чукане на вратата. Беше се разсъмнало и когато погледнах часовника си, установих, че съм спал близо 10 часа. Все още с одеялото на раменете отидох да отворя, примижавайки срещу ярката слънчева светлина. Пред мен стоеше жена на име Морак, моя втора братовчетка, много по-възрастна от мен. Мисля, че не я бях виждал от погребението на родителите ми. Фин, предположих, че трябва да си ти. Видях дима от комина и разбрах, че някой е дошъл. Иначе имам ключ, но ми беше неудобно да вляза. Нали знаеш, че погребението е днес? Кимнах замаяно и си спомних, че леля ми никога не бе казвала добра дума за нея. Но както се оказа, именно Морак поради липсата на други близки бе организирала всички подробности около погребението. Поканих я вътре и тя на часа реши и проблема с вещите на починалата. Някои от тях може ли да влязат в употреба на семейството й, а други щяла да отнесе в благотворителния магазин в Сторнолей. Представяш ли си, рече негодуващо, някой да вземе и да изхвърли всичките ти играчки. Намерих ги край кофата за буклук и ги сложих в багажника, да не стават зян. Мина ми през ум, че сега някое друго дете ще може да изгради свои спомени около тях. Надявах се само да бъдат по-щастливи от моите. В църквата нямаше много хора. Неколци на далечни роднини, 2-3 бабички, ходещи на всяко погребение, и шепа любопитни съседи, разчитащи навярно да узнаят нещо повече за странната жена, живяла в ексцентрично уединение в бялата къща над пристанището. Едва в края на службата, когато станах и се запътих към изхода с все още звънящи от келтските псалми уши, видях Артър и Маршели да се измъкват от една от най-задните скамейки. Трябва да ме бяха забелязали отпред, но сякаш нарочно не ми се обадиха. И все пак четвърт час по-късно, когато около дозина души се събрахме пред къщата, за да изпроводим тленните останки на леля ми в последния им път, те отново бяха там. Артър ме поздрави с кимване и ръкостискане, а после двамата се оказахме рамо до рамо при носенето на ковчега. Сигурен съм, че той тежеше повече от положеното в него тяло.
Маршели остана сред групата жени, наблюдаващи как мъжете се отдалечават към гробището. Улових погледа й, но само за кратко. Тя побърза да сведе очи, сякаш от скръп. Но като се има предвид, че почти не познаваше покойницата, а още по-малко я харесваше, скръпта надали ще е била заради нея. Вече крачехме обратно между брулените от атлантическия вятър паметници, оставили гробарите да довършат своето дело, когато Артър ми заговори за първи път. Как е в университета? Попита. Не чак толкова хубаво, колкото го изкарват. Той кимна, сякаш разбираше. А харесва ли ти Глазго? Все е по-добре от тук. Стигнахме портата на гробището и пропуснахме останалите пред себе си. Артър остана да я затвори, аз изчаках заедно с него. Тогава той се обърна и ме изгледа продължително, преди да отвори уста. Има нещо, което трябва да знаеш, Фин. Последва дълбока хърхореща въздишка. Маршел и аз се оженихме. Знаех, че нямам право да го съдя, но въпреки това ме обля гореща вълна на ревност и гняв. Нима. Поздравления. Разбира се, той бе наясно, че не го мисля наистина, но какво друго можех да кажа? Благодаря, кимна в отговор и двамата тръгнахме през полето да настигнем останалите. 19 глава, първо римско, Маршели беше излязла да напълни кофа с торф за горене от купчината пред къщата. Носеше дънки, гумени ботуши и дебел вълнен пуловер. Косата и за разлика от обикновено бе пусната да се развява свободно край лицето. Силният северен вятър и попречи да чуе колата на Фин, приближаваща къщата, миниатюрно дело с цвят на повръщено, което бе на Елефтино в града. По цялото крайбрежие морето надигаше редици от гневни бели гребени като вражеска армия, готвеща се за штурм. Маршели. Тя се изправи, сепната от гласа му, разнесъл се зад гърба й, а миг по-късно и от неговото изражение. Фин, какво има? Трябва да си знаела, че той бие момчето. Маршели стисна клепача и пусна кофата. Парчетата торф се разпиляха по земята. Опитах се да го спра. Наистина се опитах. Трябвало е да се постараеш повече. Тонът му бе рязък, обвиняващ. Тя отвори очи, в които сълзите напираха, готови да бликнат навън. Нямаш представа на какво е способен той. Отначало, когато Фион Лах бе още малък и видях синините, не можах да повярвам. Реших, че е било злополука. Но злополуките не се повтарят до безкрай. Защо просто не напусна Артър заедно с детето? Исках, повярвай ми. Но той ме заплаши, че ако си тръгнем, ще ни последва навсякъде. Ще ни намери и ще убие Фион Лах. Погледът ти отчаяно търсеше разбиране от Фин, но той стоеше като камък. Все нещо си можела да направиш. Да, направих. Останах тук и се постарах да пректире за пренасене ратя побоите. Той никога не му посягаше, ако бях наоколо, затова гледах постоянно да съм наблизо. Да го защитя, да бъде в безопасност. Но това не винаги беше възможно. Бедният Фион Лах. Сълзите вече свободно се стичаха по лицето й. Той се държеше толкова смело. Никога не плачеше, не се жалваше. Просто търпеше. Фин откри, че целият се тресе от болка и ярост. Господи, Маршели, но защо? Нямам представа. Почти му кресна тя. Сякаш го правеше, за да ми отмъсти за нещо. Каквото и да се е случило на оная проклета скала, той е причината. И двамата не го казвате, но то ви промени до неузнаваемост. Ти знаеш какво се случи, Маршели. Фин вдигна ръце в раздразнен жест, сетне ги остави да паднат отново безпомощно. Не, не знам. Тя поклати глава, сякаш дивейки се на упорството му. То промени всички ни, Фин, но най-вече Артър. Отначало не му личеше толкова, вероятно го е криел от мен. Но после, след като Фион Лах се роди, то започна да излиза от него като отрова. Телефонът на Фин зазвъня в джоба му с мелодията на храбрата Шотландия. Весела и жизнерадостна, напълно неуместна в дадената ситуация. Няма ли да вдигнеш проклетото нещо? Попита Маршели. Не. Никой на острова не знаеше номера му, значи навярно беше някой от Единбург. Той изчака да се включи гласовата поща и изпита облегчение, когато звъненето най-сетне престана. И сега какво? Тя избърса сълзите с опакото на ръката си, оставяйки тъмна следа от тор върху бузата си. Очите й бяха морни, изцедени от живот от годините, прекарани с Артър, от вината заради побоите, които синът й е бил принуден да търпи, побой, които не е могла да предотврати. Не знам, отвърна Фин.
Телефонът му изписука отново. Мамка ти, изруга и го извади от джоба си. Операторът го известяваше, че има ново гласово съобщение. Той натисна нетърпеливо бутона и го долепи до ухото си. Разнесе се глас, толкова отдалечен от събитията, които го занимаваха в момента, че му трябваха няколко секунди да го разпознае. Прекалено сме заети, за да си вдигаме телефона, а препускаме подирите на убиеца, предполагам. Беше патологът, професор Ангъс Уилсън. Слушай сега, открих нещо, което може да ти помогне. Ще го включа в доклада, естествено, но реших да ти дам малко преднина. Помниш ли онази малка обвивка от таблетка, която открихме в повръщеното по трупа? Е, тя е съдържала форма на стероида кортизон. Нарича се преднизон и се приема през устата. Обикновено се ползва за лечение на болезнени кожни алергии, но е ефективен и при раздразнение на дихателните пътища, затова често го предписват на страдащи от астма. Така че предлагам ти да си отваряш очите на четири за хора с гадни обриви по тялото или за хронични астматици. Наслука, амиго. Повече съобщения нямаше. Фин изпита определеното усещане, че светът около него се разпада и се зачуди защо земята още не го е погълнала. Ръката му несъзнателно пъхна телефона обратно в джоба. Какво има? Попита Маршели с оплаха в гласа. Изглеждаш така, сякаш си видял призрак. Той обаче не я чуваше. Дори не се намираше тук, а в навеса за лодки в порта в Нес. Беше събота вечер и наоколо цареше мрак. Вътре имаше двама мъже. Единият бе Ейнджел Макричи. Силуетът на другия се придвижи под лунната светлина, падаща през малкото прозорче. Беше Артър. Фин нямаше представа защо са там, но щом Макричи се обърна с гръб, Артър замахна и стовари нещо върху тила му, палка или метална тръба. Едрият мъж се свлече на колене, а после падна по лице. Артър дишаше учестено, възбудено. Приведе се над тялото, за да го обърне по гръб, но то се оказа по-тежко, отколкото бе очаквал. От към селото долетяха някакви звуци. Дали не бяха гласове? В гърдите му се надигна паника, стана му трудно да си поема дъх. Стомахът му реагира, сви се конвулсивно и изхвърли съдържанието си през устата. Право върху проснатия на пода Макричи. Артър изрови хапчетата от джоба си, глътна едно и всмукна от инхалатора. Докато чакаше ефектът да настъпи, клечеше облегнат до стената. Дишането му постепенно се нормализира и той се ослуша за звуците, предизвикали пристъпа, но не чу нищо и се върна към задачата си. Обви дебели пръсти около гърлото на жертвата и започна да стиска. Всичко трябваше да приключи час по-скоро. Фин примижа, за да прогони образите. Когато отвори отново очи, видя пред себе си слисаната Маршели. Фин, за Бога, кажи нещо. Как е напоследък астмата на Артър? Собственият му глас прозвуча немощно и прегракнало в ушите му. Тя се намръщи. В смисъл? Просто искам да знам. Гласът му постепенно укрепваше. По-зле ли е отпреди? Да, по-зле е, отвърна троснато тя, чудейки се защо я занимава с подобни глупави въпроси. Пристъпите ставаха все по-тежки, докато не му предписаха новото лекарство. Преднизон. Тя наклони очудено глава и нещо помрачи синевата на очите й. Вероятно предчувствие. Откъде знаеш? Той я улови за рука и я задърпа към къщата. Покажи ми. Фин, за какво става дума? Просто ми покажи, Маршели. Влязоха в банята и тя отвори огледалния шкаф над мивката. Шишенцето беше на най-горния рафт. Той го грабна и го отвори. Беше почти пълно. Защо не го е взел със себе си? Не знам, може да има друго. Фин не искаше дори да мисли за възможния отговор. Има ли място, където държи личните си книжа? Такова, до което ти нямаш достъп? Маршели избърчи напрегнато чело. Беше и трудно да се концентрира. Има едно чекмедже в старото бюро на баща му. Винаги го държи заключено. Да вървим. Бюрото се оказа тикнато под прозореца в бившия кабинет на господин Макинес, заринато с стари вестници и списания, както и скупища платени и неплатени сметки. Фин бе спал тук по-предишната нощ, но дори не го бе забелязал. Тапицираното кресло, което вървеше в комплект с него, не се мяркаше никъде, заменено от обикновен кухненски стол. Той седна на него и отвори лявото чекмедже. В него имаше папка с разделители, пълна с домашни книжа. Пръстите му ги преровиха набързо, но не откриха нищо интересно. След това дръпна дясното чекмедже. То се оказа зактире за пренасене лючено. Имаш ли ключ?
Донеси ми тогава някоя здрава отвертка. Или длето. Маршели излезе мълчаливо от стаята, за да се върне минута по-късно с масивна отвертка в ръка. Фине взе, пъхна острието в процепа над ключалката и натисна като слост, докато дървото не изпука. Езичето изскочи от жлеба и чекмеджето се плъзна назад. Вътре имаше картотека с окачени разноцветни папки, жълти, розови, сини. Той ги прегледа една по една. Удостоверения, инвестиции, писма. Разпечатани статии, свалени от интернет. Фин спря и задиша учестено. Статиите бяха от Хералд, Скотсман, Дайли Рекърд, Единбург Ивнинг Нюз, Глазго Ивнинг Таймс. Всичките с дати от края на май и началото на юни. Изкормен труп открит на Лиитуак. Единбургският изкормвач. Удушен и обезобразен. Смърт в сянката на кръст и реза пренасенета. Полицията търси съдействие за убийството от Лиитуак. Над 2 дузини разпечатки, обхващащи 3-седмичния период на най-бурно отразяване на престъплението, преди новите повишения на местните данъци да превземат заглавията. Фин стовари и мрук върху плота, при което купчина с писания се свлече на пода. Няма ли най-сетне да ми кажеш какво става? В гласа на Маршели се прокрадваше нотка на истерия. Той отпусна чело върху дланите си и стисна клепачи. Артър е убил Ейнджел Макриджи. В стаята се възцари продължителна тягостна тишина. Но защо? Наруши я най-сетне плахо Маршели. Това е бил единственият начин да ме върне на ост тире за пренасене рова. Той перна с длан статиите върху бюрото, разпилявайки листовете във въздуха. Вестниците бълваха всички подробности около убийството в Единбург, включително факта, че аз водя разследването. Така че ако тук е било извършено престъпление със същия налудничав почерк, близко е било до ума, че на даден етап ще ме призоват. Особено след като жертвата е мой бивш съученик. Вярно, имало е риски да не стане, но ето че в крайна сметка дойдох. О, Фин, направо не мога да повярвам, че те чувам да говориш подобни неща. С каква цел ще иска да те докара тук? Искал е да ми каже за Фионлах. Да знам, че той е мой син. В съзнанието му изникнаха думите на Дона Мари. Сякаш караше него да плаща за бащините си грехове. Маршели се отпусна тежко на ръба на леглото. И все пак не разбирам. Ти каза, че е бил Фионлах, за да си отмъсти на теб, но не е така. През всичките тези години, докато е тормозил бедното момче, той си е представил, че удря Рита мен. И е било важно да узная истината, преди да. Той замлъкна, твърде оплашен, за да изрече мисълта на глас. Преди да какво? Фин бавно се извърна към нея. Артър не се притесняваше да даде ДНК проба на полицията. Знаел е, че докато стане ясно кой е извършителят, вече ще бъде на скалата. Ще е твърде късно да го спрат. Маршели се изправи рязко, внезапно осъзнала насоката на думите му. Престани, Фин. Престани. Той поклати глава. Затова и не е взел хапчетата си. В крайна сметка за какво само, след като вече не планира да се лекува? Отвън вятърът се усилваше. През прозореца се виждаха вълните, стоварващи се с ярост върху скалистия бряг и отстъпващи на талази от бяла пяна. Той погледна часовника си и стана от бюрото. Събра разпечатките обратно в папката и се опъти към вратата. Къде отиваш? Улови го за лакътя Маршели. Да му попреча да убие нашия син. Тя прехапа устна и се опита да сподави риданията, заплашващи да я задушат. Но защо, Фин? Защо би сторил това? Защото по някаква причина иска да ме нарани, Маршели. Да ми причини повече болка, отколкото мога да понеса. Трябва да е знаел, че вече съм загубил един син. По изражението в очите й си пролича, че тя не знае. Какъв по-добър начин да ме пречупи от това да убие и другия? Той се помъчи да се освободи от хватката й, но тя не го пусна. Фин, погледни ме. Той се обърна, прикован от напрежението в гласа й. Преди да тръгнеш, има нещо, което трябва да знаеш. Второ римско, дъждът блъскаше по прозорците на оперативната стая, размазвайки гледката към покривите над пристанището и замъка Люс, издигащ се на отсрещната страна на залива. В помещението имаше повече от 20 души и всички, с изключение на Гън и още 1-2, които продължаваха да говорят по телефоните, гледаха към Фин. Старши инспектор Смит бе нервен и зачервен. Беше успял да се изкъпе и преоблече. Косата му отново бе гладко зализана назад с помощта на гел, а от бузите му лъхаше аромат на брут.
Централното място в тази стая по право се полагаше на него, но ето че се бе оказал изместен, изтикан въгъла. Това не го правеше щастлив човек. Добре, да приемем, че този Артър Макин невероятно е нашият убиец, каза той. ДНК анализът ще го потвърди, отвърна Фин. Смит хвърли неприязнен поглед към разпечатките от статии, пръснати върху най-близкото бюро. Значи, смяташ, че е копирал убийството от Лито Оксцел да те примами на острова? Да. И да ти каже, че неговият син всъщност е твой син? Да. А после да го убие. Фин кимна и Смит остави фразата да увисне във въздуха, преди да зададе въпроса, и защо? Вече ви казах какво се случи на Скер. Баща му е загинал, спасявайки те след падане от скалите. Наистина ли смяташ, че това е достатъчна мотивация, за да извърши две убийства цели 18 години по-късно? Не мога да го обясня. Безсилието на Фин започваше да прелива в гняв. Знам само, че е тормозил момчето още от малко, а сега, след като ми е казал, че аз съм баща му, ще го убие. Вече веднъж е убил, за да ме докара тук. Пред лицето на доказателствата никой не може да го отрече. Смит въздъхна и поклати глава. Не мога да рискувам живота на служителите си, като ги пратя на някакъв остров на 100 км навътре в Атлантика посред буря. Гън остави слушалката и се обърна на въртящия се стол. Последни данни от бреговата охрана за времето в района на Скер, сър. Вятърът и вълнението продължават да се усилват. Той хвърли почти извинителен поглед към Фин. Според тях няма начин да приземим там хеликоптер. Ето, сами виждате, рече с видимо облегчение Смит. Ще трябва да изчакаме, докато бурята отмине. Потвърдиха също, че Пърпалайл вече се е върнал от скалата, добави Гън. Влязъл е в пристанището преди около час. Няма да карам хората да тръгнат и по море при тези условия. Един униформен сержант влезе в стаята. Сър. Лицето му бе като изделано от твърда сурова скала. Не можем да се свържем с ловците на Гуга по радиостанцията. Значи, нещо не е наред, намеси се Фин. Дигс винаги държи открит канал за връзка. Винаги. Смит погледна към сержанта за потвърждение и той кимна. Водещият разследването въздъхна и свира мене. Дори и така да е, няма как да сторим нищо до утре. До утре момчето може да е мъртво. Извиси глас Фин и веднага усети как в стаята се възцарява тишина. Смит вдигна показалец и докосна с него върха на носа си. Странен, заплашителен жест. Гласът му наподобяваше тихо ръмжене. Мисля, че сериозно рискуваш да прекрачиш границата, Маклауд. Или забрави, че вече не си част от случая? Разбира се, че съм част от него. Аз съм в самия му шибан център. И като се обърна, блъсна люлеещите се врати и излезе в коридора. Докато стигне края на Church Street и свие наляво по Cromwell Street, вече бе напълно подгизнал. Якето с качулка предпазваше главата и горната част на тялото му, но панталонът му беше залепнал за бедрата, а лицето му се вкоченясваше под напора на ледения дъжд. Той потърси заслон пред входа на боядисано в зелено магазинче за сувенири. От витрината, сякаш в израз съчувствие, любопитно го наблюдаваха 30-сантиметрови копия на шахматните фигури от остров Луис. Фин извади мобилния си телефон и набра номера на участъка, намиращ се на две преки разстояние. Искам да говоря с Джордж Гън, каза, когато отсреща вдигнаха. За кого да му предам? Просто ме свържете. Кратка пауза. Един момент. Сержант Гън, чу се в слушалката след малко. Джордж, аз съм. Удобно ли е да говориш? Секунда тишина. Не особено. Добре тогава, само слушай. Искам да те помоля за една услуга. Голяма услуга. Трето римско, траулерът се издигаше и спадаше заедно с вълните във вътрешното пристанище. Въжетата, с които бе привързан, скърцаха жалостиво, а по предната му палуба строполене се търкаляше червена пластмасова кофа. Котвената верига стържеше и дрънчеше, а всяка част от такелажа вибрираше и свистеше на вятъра. Дъждът шибаше прозорците на рубката, а Патрик Макбиин седеше на шкиперското място. Седалката бе толкова протрита от годините употреба, че тапицерията и се бе разкъсала на няколко места и ленти тиксо смъка удържаха дебелия донапренен пълнеж, явно твърдо решен да излезе навън. Патрик бе поставил единия си крак върху штурвала и замислено пушеше фас от саморъчно свита цигара. Беше млад за шкипер, едва прехвърлил 30-те.
Пърпалайл бе принадлежал на баща му, именно той на времето бе откарал в Индоскалата. В продължение на 30-летия старият Макбин бе превозвал ловците на Гуга, а след неговата смърт синовете му бяха продължили традицията. По-малкият, Дънкан, служеше като първи помощник на борда. Имаше само още един член на екипажа, млад момък на име Арчи. Останал без работа, той бе постъпил на траулера за 6-месечен стаж. От тогава бяха изминали 2 години, а той още стажуваше. Страховита история ми разказвате, господин Маклауд, рече Патрик с бавния, провлачен говор на човек, роден и отрасъл в Нес. Трябва да призная, че никога не съм харесвал особено той Артър Макинес. А синът му е кротко момче. Той дръпна за пореден път от фаса. Но по пътя натам не видях нищо нередно помежду им. Ще ме откарате ли? Попита търпеливо Фин. Знаеше, че иска твърде много. Патрик сведе глава и погледна навън през прозореца на рубката. Бурята здраво се е развилняла, сър. Плавал си и в по-лошо време. Да, вярно е. Но никога по свой избор. Говорим за живота на момчето, Патрик. Аз трябва да мисля за траулера и за животите, които ще рискувам, ако тръгна. Фин не каза нищо. Даваше си сметка, че решението е на кантар. Вече бе помолил, нямаше какво повече да стори. Патрик смукна последния сантиметър от цигарата, но тя вече беше угаснала. Не мога да накарам момчетата да тръгнат. Фин усети как сетното пламъче на надеждата му помръква. Но ще им поставя въпроса. Ако те кажат да, ще ви откарам. Надеждата в сърцето му отново плахо припламна. Той последва младия шкипер през камбуза. От закачалка на стената висяха жълти мушами. В мивката бяха струпани немити съдове, плаващи в мазна вода, която отразяваше ярката светлина на голата електрическа кружка. Върху газовия котлон имаше чайник, къкрещ под редица на щърбени порцеланови чаши, окачени на кукички. По тясна стълбичка се спуснаха към жилищното помещение на кърмата. Тук имаше 6 койки и триъгълна маса с пейки от всяка страна, заемащи почти цялото налично пространство. Дънкан и Арчи седяха пред чаши чай, пушеха и гледаха размазаната картина на малкия телевизор, монтиран високо върху стената в единия ъгъл. Вървеше някакво реалити шоу и жена на средна възраст тъкмо напускаше дневно студиото, отпаднала от играта. Патрик изключи телевизора и с един поглед спря протестите на присъстващите. Въпреки крехката му възраст, в държанието му имаше нещо, вдъхващо респект. С спокоен и тих глас в поктире за пренасене лащащите се ръждиви недра на стария траулер той им предаде молбата на Фин. Двамата членове на екипажа го слушаха мълчаливо в своите раздърпани пуловери и скъсани дънки. Ръцете им бяха напукани и почернели от машинно масло, а бледите изнурени лица, запечатали в себе си поколения бедност и мизерия на острова, час по час поглеждаха към Фин. Тези момчета едва свързваха двата края. Целият им живот, хранене, спане, ходене по нужда, протичаше на подобния на гримирана стара проститутка съд. 24 часа на ден, по 5, а понякога и 6 дни в седмицата. Постоянно рискуваха кожите си, за да могат да водят това жалко съществуване. Щом Патрик свърши, настана кратка тишина, сетне Арчи се обади. Е, поне няма да харчим пари за кръчма, нали? Четвърто римско, вече минаваше 7, когато напуснаха пристанището, заобиколиха Кадипойнт и излязоха в залива, пресрещнати от бурния вятър, нахлуващ от към пролива Минч. Докато подминат Голд Айланд и навлязат в дълбоки води, вълните вече се надигаха заплашително около тях. Патрик държеше штурвала, а смръщеното му съсредоточено лице бе обагрено в зелено от флуоресцентната светлина на очуканите радарни екрани, които трептяха и бипкаха по арматурното табло. Още не се бе смрачило напълно, но видимостта беше практически нулева и той трябваше да управлява, осланяйки се изцяло на приборите и инстинкта си. Да, временцето си губива. Тук сме още в подвет тире за пренасене рената страна на острова. Оставим ли веднъж зад гърба си бъта в Луис, ще стане по-лошо. Фин не можеше да си представи нищо по-лошо от това. Вече на 2 пъти бе успял да повърне и учтиво отказа пържените яйца с наденица, които Арчи по някакъв начин бе успял да забърка в неудържимо люлетире за пренасенещия се камбуз. За колко време ще стигнем? Обърна се към Патрик. Шкиперът свира мене. С нощи пътувахме 8 часа. Сега може да отнеме 9 или повече. Трябва да минем право през бурята, но се надявам призори да сме там.
Фин си припомни как преди 18 години също бяха заобиколили Бътъфло и си светещата точка на фара се бе изгубила в далечината. Как, оставили зад себе си сигурността на сушата, бяха навлезли в безбрежната пустош на Северния Атлантик, предпазвани само от няколкото тона ръждиво желязо на траулера и от уменията на неговия шкипер. Тогава се бе почувствал оплашен, самотен, невероятно уязвим. Но никой от тези чувства не го бе подготвило за яростта, с която предстоеше океанът да се нахвърли срещу тях, щом заобиколяха най-северния връх на острова. И сега отново дизеловият двигател боботеше в мрака, а те водеха наглед непосилна битка с водните стени, надигащи се от всички страни като черни, увенчани с сняг планини, за да се стоварят с грохот върху палубата и носа. Фин се държеше за каквото му попадне и се чудеше как Падрик успява да запазва спокойствие. А също и как е възможно да издържат още 7 или 8 часа в този ад, без да загубят разсъдъка си. Малко преди баща ми да умре, повиши глас Падрик, за да надвика шума на моторите и воя на бурята, купи друг траулер, за да смени Пърпълайл. Той кимна и се усмихна сам на себе си, приковал поглед в приборите на таблото и тъмнината отвъд предното стъкло. Нарече го желязната леди и похарчи куп време и пари, за да го направи точно такъв, какъвто искаше. Деда беше и с лодките толкова лесно, колкото с жените. Усмивката му помръкна. Канеше се да продаде тази стара хубавица, щом му се отдаде възможност, но така и не успя. Рак на черния дроб. Отиде си за няколко седмици и аз трябваше да поема всичко след него. Той извади с една ръка смачкана цигара от тенекия на кутийка с надпис «Вирджински тютюн» и я запали. Изгубих желязната леди още първия път, щом я изкарах в открито море. Пробойна в машинното отделение. Докато я открием, в трюма вече влизаше повече вода, отколкото можехме да изпомпаме. Казах на останалите да пускат спасителната лодка, а аз на аптире за пренасене равих всичко по силите си да я спася. Бях затънал до шията, преди да се откажа, и едва не отидох на дъното заедно с нея. Той изпусна дим от ноздрите си и течението в рубката бързо го отнесе. Все пак извадихме късмет. Времето беше хубаво, а наблизо имаше друг кораб, който да ни спаси. Гледах с очите си как траулерът потъва. Заедно с всички надежди и мечти, които баща ми бе вложил в него. Единственото, което си мислех, бе как ще кажа на чичовците си. Но се оказа, че напразно съм се тревожил. Те само се радваха, че съм се отървал жив и здрав. Лодката е просто куп желязо и дърво, синко, рече един от тях. Няма друга душа, освен душата на онзи, който я кара. Падрик дръпна силно от цигарата. И все пак всеки път, щом мина през мястото, където тя потъна, ме побиват тръпки. Знам, че е там и лежи на дъното. Заедно с всички мечти на баща ми, погребани завинаги като него самия. Току-що минахме през него, нали? Попита Фин, доловил напрежението у младия шкипер. Да, господин Маклауд, тъкмо това направихме. Той го погледна крадешком. Между другото, препоръчвам ви да слезете долу и да полегнете. Знае ли човек, може и да успеете да дремнете някой и друг час. Дънкан влезе при брат си в рубката, а Фин отиде да легне на същата койка, която бе заемал при първото си пътуване 18 години по-рано. Не очакваше да заспи, знаеше само, че ще разполага с достатъчно време да прехвърля отново и отново в съзнанието си всички онези въпроси, които го тързаеха. Въпроси, които щяха да намерят своя отговор едва наскер. Всъщност, дори и за това нямаше гаранция. Артър и Фион Лах можеше вече да са мъртви, а той дори да не подозира. Тогава щеше да му остане единствено вината, че не е прозрял истината по-рано. Ето защо се очуди, когато Арчи го разтърси за рамото. Почти стигнахме, господин Маклауд. Фин се измъкна изпод завивките сепнати объркани и започна да трие очите си с длани. Глухото равномерно боботене на двигателите сякаш се бе превърнало в част от самия него, пулсиращо в главата му, разтърсващо всяка частица от тялото му. Траулерът се мяташе бясно върху вълните и той едва успя да изкачи стълбичката до камбуза, без да падне. Дънкан беше уловил съсредоточено штурвала, а Падрик седеше до него и се взираше мрачно напред в тъмнината. Щом видя отражението на Фин в стъклото, се обърна с думите. От час насам се мъча да се свържа с тях по радиостанцията, господин Маклауд, но се чуват само статичен шум и пръщене. Това никак не ми харесва. Не е в стила на Дикс. Още колко време остава? Десетина минути, може и по-малко.
Фин се взря през иллюминатора, но не видя нищо. Къде е проклетият фар? Патрик щракна някакъв ключ и всички прожектори на Purple Isle пронизаха едновременно нощта. 100-метровата скала, на която Фин едва не бе изгубил живота си, изникна почти мигновено пред тях, черна и лъскава, нашарена с бели ивици глано. Ляво на борт, по дяволите! Кресна той на брат си. Дънкан завъртя рязко штурвала и Purple Isle се наклони застрашително, посрещайки странично вълните, които блъскаха корпуса му. Как може фарът да не свети? Мили Боже! Възкликна неволно Фин, улавяйки рамката на вратата, за да се удържи на крака. С нощи светеше ли? Разбира се. Можеше да го видиш от километри. Дънкан овладя траулера, насочвайки отново носа срещу вятъра, и те започнаха да порят вълните към южния край на скалата, докато не се озоваха в заслона на пролива между двата полуострова. Тук вятърът бе осезаемо по-тих, но вълните продължаваха да издигат и спускат триметровите си гърбици, разбивайки се на бяла пяна пред входовете на пещерите, на мястото, където обикновено се разтоварваха запасите. Патрик поклати глава. Няма начин да стигнете с лодка до там, господин Маклауд. Не съм дошъл чак до тук, викна Фин през рева на двигателите, за да стоя в проклетия траулер, докато онзи човек убива сина ми. Ако доближа достатъчно, за да спуснем лодката, имаме реални шансове да се разбием в скалите. Видях веднъж как по време на буря баща ти вкара Purple Isle на заден ход до кея в порта в Нес. В дните, когато ловците на Гуга още акостираха там. Значи, помните случая, а? Очите на Патрик заблестяха. Всеки го помни. Тогава бях още момче, но хората продължиха да говорят за него с години. Нямаше страх този човек. Наумеше ли си, че може да направи нещо, правеше го и толкова. Разправяха, че имал нерви от стомана, но според мен изобщо нямаше нерви. Но как е успял? Първо пуснал котва, а после обърнал кърмата към брега. Преценил, че ако стане напечено, ще превключи предавките, ще започне да обира котвената верига и тя ще го придърпа обратно в морето. Е, колко от куража на своя баща си наследил, Патрик. Другият го изгледа напрегнато и продължително. Добре тогава. Но влезете ли веднъж в проклетата лодка, ще разчитате само на себе си, господин Маклауд. Повече нищо няма да мога да сторя за вас. Фин не помнеше някога да е изпитвал по-голям страх. Насред чудовищното море, стоварващо се с грохот върху скалите навред около тях, те изглеждаха незначителни като прашинка. Суров сблъсък с бушуващите стихии, над които нямаха никакъв контрол. И все пак се бяха добрали до това късче земя, изгубено сред океана. Оставаха само още стотина метра, с които да се справят. Дънкан спусна привързаната с въже лодка плътно зад кърмата, докато Патрик малко по малко освобождаваше веригата на спуснатата котва. Проливът бавно се стесняваше от двете им страни, бреговете вече изглеждаха опасно близо. Траулерът се мяташе ту на една, ту на друга страна, издигаше се и спадаше, а до слуха им достигаха плясъкът и гъргоренето на водата в пещерите, чието гърла заеха, сякаш се канеха да ги погълнат. Патрик даде знак, че не смее да доближи повече, и Дънкан кимна на Фин. Часът бе настъпил. Дъждът шибаше почти хоризонтално в лицето му, докато се спускаше с вкоченени от студа пръсти по металната стълба. Импрегнираните дрехи все още пазеха тялото му сухо, но той знаеше, че това няма да продължи много. Спасителната жилетка му изглеждаше смехотворно жалка. Паднеше ли във водата, тя вероятно щеше да го удържи на повърхността точно толкова дълго, колкото морето да успее да го разбие в скалите. Надуваемата лодка под него подскачаше като обезумяла. Фин си поедъх, сякаш се канеше да се гмурне, и се пусна от Purple Isle. Дъното на лодката поддаде под тежестта му и той трескаво затърси с ръце въжето, опасващо бордовете, за да се залови за него, но не напипа нищо освен гладка и мокрена помпа на гума. Усети, че се плъзва в страни, пропада в бездната и стисна зъби, готвейки се за сблъсъка с водата. Но в последния момент триенето на грапавото найлоново въже опари дланта на дясната му ръка и той обви пръсти около него. Лодката отново се озова отдолу и този път, вкопчен здраво за двата и борда, той започна да се издига и спуска заедно с нея. Някъде високо над себе си видя пребледнялото лице на Дънкан. Той викаше нещо, но вятърът отнасяше думите му. Фин припълзя към кърмата и спусна извън бордовия мотор. Отвори дросела и дръпна въжето на стартера. Един, два, три, четири пъти.
Нищо. Едва на петия път се разнесе с подавен звук и неохотно боботене. Той бясно даде газ, за да не угасне отново. Това бе мигът на истината. Прикрепен само с тънка пътна връв за кораба майка, трябваше да се впусне напред в неизвестното. Фин завъртя носа напряко на вълните, по посока на брега, и малкият оранжев съд се понесе с удивителна скорост. В светлините на прожекторите от траулера можеше да види зайналото черно устие на пещерата пред себе си и да чуе катедралните звуци, носещи се дълбоко от недрата на острова. Белият прибой кипеше навред около него и лодката, грабната от поредната вълна, се понесе към фатален сблъсък. Фин зави и даде на заден ход, стисвайки в ужас очи, преди да усети, че морето го засмуква обратно навътре. Дори не смееше да погледне към траулера. Ревът в ушите му бе оглушителен. За пореден път се извърна с лице към скалите, които ту се издигаха над нивото на борда, ту се спускаха отново, сякаш го преценяваха, чакаха го стаяни в засада. Стоя така близо минута, събирайки разпилените останки от коража си. Всичко опираше до избора на точния момент. Не можеше да си позволи още веднъж да бъде запокитен напред. Силата на водата бе далеч по-голяма от тази на крехкия му извън бордов мотор, значи, трябваше да изчака, докато тя започне да отстъпва, и тогава между две вълни да достигне целта. Какво по-лесно от това? Той почти се изсмя на опитите си да разсъждава рационално. Истината бе, че ако имаше Бог, то животът му сега бе напълно и изцяло в негови ръце. Пое си няколко пъти дълбоко дъх, докато чакаше, и щом бушуващата пяна започна да отстъпва към него, даде пълен напред. Отворът на пещерата отново се разкри над него и за известно време му се струваше, че не се движи изобщо, а само виси сред мъглата от солени пръски. После внезапно плавателният съд се стрелна с главоломна скорост напред. Фин се опита да завърти руля, но перките на мотора бяха извън водата, порейки списък въздуха, който не им оказваше никаква съпротива. Целият остров Скер сякаш се хвърли насреща му. Той нададе вик на отчаяно предизвикателство и ето че морето, уловило лодката в своята длан, изведнъж го изтръгна от нея и го запокити срещу скалите с сила, от която въздухът напусна дробовете му. Устата му се изпълни с кръв, а острите назъбени ръбове се впиха в плътта му. Лодката бе изчезнала и той се озова залепен върху граните от напора на водата. После почти незабавно налягането, което го поддържаше, изчезна и морето започна да го завлича назад по гладката повърхност, полирана в продължение на милиони години. Фин затърси нещо, за което да се улови, но зеленият пояс от водорасли, облепил подножието на Скер, се изплъзваше като тиня между пръстите му. Отзад бе единствено студената тъмна бездна, откъдето той знаеше, че връщане няма. И тогава го усети, студения допир на метал, помръдването на вградената в камъка халка. Вкопчи се в нея с силата на отчаянието, почти изваждайки рамото си от ставата. Морето продължи да го тегли и подмята, докато накрая, макар и неохотно, го пусна. Няколко секунди той лежа неподвижно като странно създание от дълбините, изхвърлено на брега. Най-сетне, придържайки се за халката на пристена, успя на четири крака да се придвижи напред. Следващата вълна се устреми хищно подире му, но преди да го достигне, той вече бе стъпил на първия перваз, същия, върху който Ейнджел им бе сварил чай в деня на пристигането преди 18 години. Беше успял. Намираше се на твърда земя, в безопасност от морето. И единственото, което то можеше да стори, бе да плюе гневно в лицето му. Едва сега си даде сметка, че дъждът е спрял. В облачната пелена, забулила черното небе, се бяха разтворили огромни пролуки, през които над острова се лееха ярки и неочаквани ивици лунна светлина. Сред пътека от разтопено сребро пърпалайл се отдалечаваше към безопасността на залива, подмятен от гневящите се заради изпуснатата жертва вълни. Фин откачи прикрепеното към колана си фенерче с надеждата, че то все още работи. Лъчът блесна в лицето му и той го размаха по посока на траулера, за да извести екипажа, че е оцелял. После опря гръб в скалата и като придърпа колене към гърдите си, остана така няколко минути, докато възвърне дишането и самообладанието си. Трябваше да събере цялата си воля за изкачването до върха. Часовникът на ръката му показваше 4 сутринта. След по-малко от 2 часа щеше да започне да се развиделява. Той се боеше да мисли какво ще му донесе новият ден. Изправи се с олюляване на крака и насочи фенерчето нагоре по склона.
Там, осветен от разпокъсаната лунна светлина, личеше дъсченият улей, по който ловтире за пренасенеците на Гуга изтегляха припасите до върха. Значи, все още съществуваше след всички тези години. Фин простире за пренасене леди слъча на чупените му очертания и видя въжето, ползвано от тях, да се вие сред хаоса от скали. Изкатери се до него и го дръпна силно с ръка. Беше закрепено здраво в другия край. Уви го около кръста си и воден от него, започна дългото изкачване, като на най-стръмните места се придърпваше нагоре с него. Периодично спираше, обираше хлабината и отново го омотаваше около кръста си като предпазна мярка в случай на падане. Отне му повече от 20 минути да достигне билото. Там се освободи от въжето и запъхтяно погледна надолу, блъскан от вилнеещия вятър. Далеч под него в залива се виждаха примигващите светлини на Пърпалайл. Когато се обърна, почти пълната луна изплува иззад облаците и разля сиянието си над целия скер. В най-високата точка на острова се виждаше ниският квадратен силует на фара, а на стотина метра от него, отвъд безпорядъка от разпръснати камъни и птичи гнезда, се гушеха тъмните очертания на старата черна къща. В нея не се забелязваше нито светлина, нито друг признак на живот, но мирисът на торфен дим, достигащ до ноздрите му, ясно говореше, че вътре има някой. Пето римско, малките на буревестниците повръщаха върху обувките му, докато с препъване си проправяше път сред скалите, преобръщайки гнезда и пръскайки пищящи разтревожени птици в нощта. Платнището, провесено пред входа на къщата, бе затиснато с едри камъни. Той го дръпна рязко в страни и влезе вътре. В средата на помещението можеше да види още тлетире за пренасене щата жар от догарящия торф, а също да подуши възкиселия дъх на човешка пот, надделяващ над мириса на дима. Той обходи стените с фенерчето. По каменните пейки лежаха спящи фигури, някои от които вече се размърдваха. Лъчът му попадна върху бледо сънено лице. Беше Дикс. Мъжът заслони очите си с ръка срещу светлината. Артър, ти ли си? Къде се губиш, по дяволите? Не, Артър. Фин пусна платнището да падне отново зад гърба му. Аз съм Фин Маклауд. Господи, обади се друг. Как попадна тук? Вече всички бяха будни. Неколцина се надигнаха и спуснаха нозе на пода. Не беше трудно да ги преброи, бяха общо десетима. Къде са Артър и Фион Лах? Някой запали газена лампа и на нейната призрачна светлина лицата се откроиха малко по-ясно в задимения въздух. Всички го гледаха така, сякаш бе изскочил от отвъдното. Не знаем, каза Гикс. Светна втора лампа, а към жравата в огнището бяха добавени нови чимове торф. Снощи работихме до тъмно, опъвахме въжетата и макарите. Артър и Фион Лах се отделиха от групата и всички решихме, че са се прибрали тук. Но когато се върнахме, от тях нямаше и следа, радиостанцията беше разбита. И не знаете къде са? Попита недоверчиво Фин. На острова не е пълно с места, където да се скрият, а и не биха издържали дълго навън в това време. Допуснахме, че са слезли в пещерите, рече един от мъжете. Но нямаме понятие защо. Може би ти ще ни кажеш? Как успя да се добереш до тук, Фин? Намеси се Астерикс. Последно като те видях вчера, нямаше крила. Падрик ме докара. В това време. Плуто се взрява в Фин през сумръка. Той бе участвал и в Онзилов, преди 18 години. Вие да не сте се побъркали. Нетърпението на Фин започваше да прераства в паника. Мисля, че Артър ще убие Фион Лах. Трябва да ги открия. Той дръпна платнището и подаде глава навън в бурята. Дикс прекоси помещението с три крачки и го сграбчи за ръката. Не ставай глупак, човече. Навън е тъмно като в рок. Ще се пребиеш, преди да си ги открил. Никой няма да ходи никъде, докато не се развидели. Защо не седнеш и не ни разправиш какво става? Огънят вече се беше разгорял и ловците насядаха около него, а Астерикс напълни чайника и го постави над пламъците. Някои бяха метнали одеяла върху раменете си, други нахлупиха изпомачкани шапки. Запалиха се цигари, насищайки с дим без друго спарения въздух. Настана особена, напрегната тишина. Тяхното търпеливо мълчание вдъхна известна увереност на Фин и той се опита да разхлаби мускулите си, вдървени от събитията през изминалата нощ. Струваше му се леко нереално, че изобщо е тук. Чайникът кипна и Астерикс напълни чашите. Тенекиените кутии с захар и мляко на прах преминаха от ръка на ръка.
Фин направи чая си гъст и сладък и отпи на големи глътки белезникавата, подобна на сироп течност. Вкусът ти не бе нищо особено, но топлината и захарта го посъживиха. Виждайки, че всички го гледат в очакване, изпита странното усещане за дежавю. Естествено, като младеж бе седял около огъня в същия този заслон в продължение на 2 седмици, но в случая ставаше дума за друго, за нещо, подобно на сън. Облак на мрачно предчувствие започна да забулва мислите му. Да, беше седял тук и преди, но не по начина, по който си спомняше. И така, наруши тишината Гикс, защо Артер ще убива сина си? Преди 2 вечери той ми каза, че Фионлах всъщност е мой син. Звукът на вятъра навън наподобяваше далечно стенание. Въздухът в черната къща бе мъртвешки застинал, дори пушекът в него висеше неподвижно. И по някаква причина, Фин поклати глава, нямам представа каква, явно ме мрази безгранично. Той си пое дълбоко дъх и продължи, Артер е убил Ейнджел. Направил го е като имитация на друго убийство, което разследвах в Единбург, за да ме докара на острова. Сигурен съм, че е искал да узная, че Фионлах е мой син, а после да го убие, за да ме накара да страдам. Мъжете наоколо се размърдаха неспокойно. Направи му впечатление, че неколцина от тях си размениха много значителни погледи. Значи, не можеш да се сетиш за никаква причина Артер да те мрази толкова много? Попита Гикс. Не, освен че вероятно ме вини за смъртта на баща си. Внезапно му мина през ум, че може би и други от присъстващите мислят същото. Но вие знаете, че аз не бях виновен. Беше просто злополука. Гикс обаче продължаваше да го гледа втренчено и неразбиращо. Значи, наистина не помниш, така ли? Фин усети, че започва да диша плитко и учестено. Страхът обвиваше сърцето му с дълги студени пръсти. Какво да помня? Знаеш ли, тогава така и не разбрах дали се дължи на удара по главата, сътресението и тъй нататък, или на нещо по-дълбоко. Нещо в мозъка ти. Психически реза пренася неки механизъм, заключил спомена. Страхът вече изпълваше всяко кътче от съзнанието на Фин. Като че ли някой бе отворил стара рана, за да измъкне отвътре късче от шрапнел, причинявайки му непоносима болка. Идваше му да изкрещи на Гикс да спре. За каквото и да ставаше дума, той не искаше да го знае. Гикс потърка небръснатата си челюст. Отначало, като дойдох да те видя в болницата, помислих, че се преструваш. Но сега вече съм сигурен, че не е било така. Че наистина си забравил. Което може би е добре, а може би не. В крайна сметка само ти си знаеш. За Бога, Гикс, за какво говориш? Чашата се тресеше в ръката на Фин. Нещо неописуемо витаеше в задимения въздуха над главите им. Помниш ли вечерта, когато те намерих пиян край пътя? И бръщолевеше, че не искаш да идваш на скалата? Просто бях уплашен. Уплашен, да, но от какво? Щом те заведох у нас да се изсушиш, ти ми разказа нещо, което ти причиняваше ужасна болка. Седеше на стола пред камината и плачеше като бебе. С сълзи на страх и унижение, каквито никога не съм виждал мъж да пролива. Фин го гледаше с зяпнала уста. Гикс явно говореше за някой друг. Не за него. Той не бе плакал в онази нощ. Беше само пиян и толкова. Гикс мрачно обходи с взор лицата край огъня. Някои от вас бяха на скалата онази година и знаят за какво говоря. Но други не бяха и заради тях ще повторя същото, което казах тогава. Каквото и да се случи тук, каквото и да стане между нас, си остава тук. На острова. Може да бъде в главите ни, но никога да не излиза от устата. И ако някой от вас дори го намекне пред друга жива душа, ще отговаря първо пред мен, а после пред Създателя си. Нито един от седящите наоколо не се усъмни в думите му. Пламъците поглъщаха торфените чимове и сенките на събраните мъже танцуваха по стените като мълчаливи свидетели на клетвата за мълчание. Тъмнината отвън сякаш притискаше стените на черната къща плътно около тях. Очите, обърнати към Фин, виждаха едно същество, изгубено в транс, треперещо в сумръка, с безкръвно, пребледняло като платно лице. Този човек беше самият дявол, рече Гикс. Кой? Смръщи чело Фин. Макинес. Бащата на Артер. Извършвал е невъоптире за пренасяне разими неща с вас двамата като момчета. В своя кабинет. През всичките онези години на преподаване зад заключената врата. Първо с Артер, а после и с теб. Тормоз, какъвто никое дете не бива да преживява. Той спря да си поеме дъх, почти задушен от тишината.
За това ми разправи ти онази нощ, Фин. Двамата с Артър не сте си признавали, нито сте говорили за него. Но всеки от вас е знаел какво се случва, на какво е подложен другият. Помежду ви е имало негласен обет да го пазите в тайна. Затова си бил толкова щастлив онова лято. Защото всичко е щяло да приключи. Ти си щял да напуснеш острова и никога повече да не видиш Макинес. Да сложиш край веднъж и завинаги. До тогава си мълчал, неспособен да понесеш срама и унижението да споделиш пред някого стореното с теб. Но вече всичко е щяло да остане зад гърба ти. Можел си да го забравиш и да продължиш напред. И тогава той ни е съобщил, че отиваме на Скер. Гласът на Фин бе едва доловим шепот. Чертите на Гикс останаха сурови, изсечени в сенките. Изведнъж насред облегчението си узнал, че те чакат 2 седмици тук заедно с него. Под един покрив с човека, съсипал младостта ти. А Бог знае, че тук бягане няма. Живеем натъпкани един до друг, като сърдели. Дори да не е можел да те докосне с пръст, пак е трябвало да го търпиш по 24 часа на ден. За теб това е било немислимо. Не те винях тогава за чувствата ти, не те виня и сега. Макар очите на Фин да бяха затворени, той проктире за пренасене леждаше за първи път от 18 години насам. Чувството, че нещо му убягва, че се крие точно отвъд ръба на периферното зрение, което го бе преследвало през целия му съзнателен живот, бе изчезнало. Шокът на откровението причиняваше физическа болка. Тялото му бе вдървено от напрежение. Как изобщо е могъл да забрави? Цялото му съзнание сега бе изпълнено с отприщилите се спомени, подобни на ярки картини от кошмар в мига след събуждането. Те преминаваха зад ретините му като накъсани кадри от старо семейно видео, изпълваха празнотата в него с горчива жлъч. Можеше да подуши мириса на прах от книгите в кабинета на господин Макинес, застоялата воня на тютюн и алкохол в горещия му дъх върху лицето си. Да усети допира на сухите му студени ръце, каращ го да потреперва дори и сега. Пред него отново изникна образът на странния, невероятно висок мъж, преследвал сънищата му след смъртта на Роби, като предвестник на завръщащ се спомен. Мълчаливата фигура, стояща в ъгъла на стаята с приведена под тавана глава и дълги висящи от ръкавите ръце. Сега най-сетне можеше да го разпознае. Това беше господин Макинес. С неговата дълга разчорлена на душите коса и кухи мъртвешки очи. Как не се бе досетил по-рано? Той отвори клепачи и усети как по бузите му се стичат едри парещи сълзи. Изправи се с олюляване, отиде до вратата и дръпна платнището в страни. Там падна на колене и повърна под дъжда. Нови и нови конвулсии изгърчваха стомаха му, докато накрая вече не можеше да си поеме дъх. Грижовни ръце го изправиха на крака и го вкараха в топлото помещение. Загърнаха го с одеяло и го сложиха да седне, хлипащ, обратно на мястото си край огъня. Треперенето му беше неудържимо, като в треска, а челото му лъщеше от пот. Не знам колко си спомняш сега, Фин, разнесе се гласът на Гикс, но в онази нощ, след като ми разказа, отначало бях толкова гневен, че исках да го убия. Като си помисля само, че е могъл да причини нещо подобно на деца, на собствения си син. Той изпусна хриплива въздишка. После реших да отида в полицията. Да повдигна обвинение. Но ти ме умоляваше да не го правя. Не искаше никой да узнава. Никога. И тогава си дадох сметка, че единственият начин да се справим с това е тук. На скалата. Помежду си. Така, че никой друг да не разбере. Фин кимна. Нямаше нужда да му разправят останалото. Мъглата се бе вдигнала от всички години, изминали от тогава, и той си спомняше случилото се ясно като бял ден. Как мъжете се бяха събрали около огъня първата вечер и как Дикс, оставяйки своята библия на масата след молитвата, бе потресъл всички, отправяйки на бащата на Артър обвинение за неговите грехове. Зловещата тишина, отрицанието. И Гикс, произнасящ своята пледуария като адвокат от Върховния съд, заплашващ, тресящ и умрук, призоваващ Божия гняв, хвърлящ в лицето му фактите, разкрити от Фин, докато накрая обвиняемият не се бе пропукал. Тогава всичко бе изтекло от него като отрова, тласкана от страха и срама. Той не можел да обясни защо го е сторил. Не искал да се получава така. Страшно съжалявал. Щял да се реваншира на момчетата и на двете. Старият Макинес направо се бе разпаднал пред тях. Фин помнеше също погледа, отправен му от Артър на догнището. Болката, че приятелят му го е предал, престъпил е обета за мълчание. Сринал е единственото,
позволяващо на семейство Макинес да продължи да съществува. Отрицанието. Ако отричаш нещо, то все едно не съществува. Едва сега той за първи път разбираше, че майката на Артър също трябва да е знала. И е живела в отрицание. Но след изповедта на Фин това вече е било невъзможно. А всяка алтернатива е била немислима. Дикс обходи с очи ужасените лица наоколо, озарени от отблясъците на огъня. В онази нощ, продължи, ние извършихме своя съд над него. Съд на равни. И го намерихме виновен. Прогонихме го от черната къща. Наказанието му бе да живее вън, на скалата, през двете седмици, докато сме тук. Щяхме да му оставяме храна край каменните пирамиди и да го вземем обратно с нас, щом ловът приключи. И той никога повече нямаше да посегне на момчетата. Това обясняваше защо господин Макинес отсъстваше от спомените на Фин за престоя на скалата. Сега в паметта му изникнаха мимолетни образи на призрачната, прегърбена от тежестта на позора фигура, изскачаща от подземните пещери, за да прибере оставената й храна. Дикс навярно бе усетил враждебността на Артър след разкритията за баща му, затова нарочно бе разпределил младежите в различни групи. Господин Макинес наистина ли падна от скалата? Попита Фин. В деня на злополуката, след като ме върза с въжето, Дикс поклати тъжно глава. Не знам, Фин. Наистина не знам. Тъкмо се чудех тире за пренасене ме как да стигнем до теб, когато някой го забеляза да се катери отдолу. Вероятно е дочул суматохата от пещерите, където се е крил, и е решил да подири изкупление. И в известен смисъл наистина успя. Спаси ти живота. Но дали е паднал, или сам е скочил, можем само да предполагаме. Значи не е бил бутнат. Дикс наклони съвсем леко глава в страни. От кого? От мен. Навън бурята бе поотслабнала, но вятърът още се носеше с писък и вой през всички скални проломи и пукнатини, клисури и пещери, през всички каменни пирамиди, оставени от поколенията ловци на Гуга, идвали тук преди. Ти беше поне на 15 метра във въздуха, когато той полетя, Фин, рече Дикс. Ако някой го е бутнал, може да е била само Божията десница. 20 глава, първо римско, някой го викаше по име. Фин? Фин Маклауд? Силно и ясно, но отдалеч, някъде отвъд мъглата. Той се надигна от дълбините на съзнанието си като от мрака на морското дъно, проби повърхността и примигна болезнено от заслепилата го светлина. Наоколо се движеха сенки и силуети. Някой бе дръпнал платнището от входа и първите жълтеникави лъчи на изгряващото слънце проникваха в помещението. Заедно с вятъра, който завихряше последните струи дим от догарящия огън. Когато Гикс бе казал, че трябва да опитат да подремнат до сутринта, това му се бе сторило абсурдно. И все пак сега дори не можеше да си спомни как се е свил върху каменната скамейка в ъгъла. Някакъв защитен механизъм просто бе спрял да работи. Вероятно същият, заключил болезнените преживявания от младостта му в продължение на цели 18 години. Фин Маклауд. Извика отново гласът, но този път слухът му долови астматично хриптене в него. Артър. Страхът го прониза като ледено острие. Скочи и се втурна към вратата, разбутвайки телата пред себе си. Дикс и още неколци на други вече бяха навън. Той заслони очите си с длани и забеляза в далечния край на носа, отвъд фара, две човешки фигури, очертани на фона на утринното небе. То бе почти ясно, само с няколко перести розови облака и изпълнено с хиляди рибояди, които пляскаха с огромни криле и списъци и изразяваха презрението си към пъплещите по земята хора. До Артър и Фион Лах имаше поне 200 метра, но Фин можеше да види въжето, омотано около врата на младежа. Ръцете му бяха вързани зад гърба и той се поклащаше в опасна близост до ръба на скалата, удържан да не падне в пропастта само от опънатото въже, което Артър държеше. Фин се завтече към двете самотни фигури през хаоса от мокри и хлъзгави камъни. Артър го наблюдаваше с странна скована усмивка на лице. «Знаех си, че си ти», извика, щом разстоянието помежду им намаля. «Видяхме траулера да пристига през нощта, а после и теб как се опитваш да стигнеш брега с шибаната надуваема лодка. Беше истинска лудост. Но ти стискахме палци, нали така, момче?» Той дръпна края на въжето. Получи се дори по-добре, отколкото се надявах. Така ще можеш лично да наблюдаваш представлението. Как синчето ти полита от ръба на скалата. Хайде, Маклауд. Ела по-близо. Предполагам, че ДНК тестовете вече са излезли.
Фин вече се намираше на 15 метра от тях и почти можеше да подуши във вятъра страха на младежа. Полицаят спря запъхтяно и се вторачи в някогашния си съученик с смесица от потрес и омраза. За тестовете не знам, Артер, но си повърнал едно от хапчетата си. Преднизон. Предписва се на астматици. Няма кой друг да е бил. Боже, как не се сетих за това, изсмя се другият. Щях да го направя нарочно. Фин приближаваше все повече, като се стараеше да не прекъсва разговора. Ти си убил Ейнджел Макричи само за да ме докараш тук. Браво на теб, отличник. Винаги си бил твърде умен и цял живот си патиш от това. Но защо точно Макричи? А защо не? Той беше едно обикновено говно. Кой щеше да заплаче за него? Фин си помисли за сълзите в очите на Калъм, някогашното момче, осъкатено от Ейнджел. А и във всички случаи той си го просеше. Усмивката на Артър изчезна от устните му. Нали беше тук преди 18 години и чу всичко за историята с баща ми. Не минаваше и ден, без да ми я напомни, да ме заплаши с публично унижение. Лицето му се сгърчи от ярост и омраза. А ти спомни ли си вече? Дик се опресни ли ти паметта? Фин кимна. Чудесно. Радвам се, че е така. Цялата тая идиотщина с амнезията. Дълго време си мислех, че се преструваш, докато накрая не ми просветна, че е истина. Че си успял да избягаш от острова, от миналото, от всичко. Аз оставах тук, с болна майка на ръце, която да храня през тръбичка. Женен за единствената жена, която някога съм обичал, но захвърлена от Фин Маклаут и с неговото копеле в корема. С спомена за всичко, което баща ми ни причини. И с позора от това, че един куп хора също го знаят. Заради теб. Докато ти си развяваше байрака, където ти скимне. Господи! Той отметна глава назад и устреми гневен взор към небето. Но вече край, Фин. Ще видиш сина си да умира на същите тези скали, където някога по твоя вина загина баща ми. Предполагам, знаеш, че детето ми бе блъснато от кола. Прочетох го във вестника, мой човек. И наптире за пренасене раво си умрях от кеф. Най-сетне малко гадост да полепне и по твоята тефлонова кожа. Всъщност, точно тогава цялата идея се избистри в главата ми. Че имам шанс да проваля и твоя живот, както ти провали моя. Вече ги деляха не повече от 3 метра и Фин ясно виждаше лудостта в очите му, както и ужаса в очите на Фионлах. Спри там, където си, рече рязко Артер. Ако искаше да си доставиш удоволствие да ме гледаш как страдам за сина си, каза Фин, трябваше да дойдеш миналия месец в спешното отделение на Единбургската кралска болница. Момченцето ми беше само на 8, а аз бях до него, когато почина. В изражението на Артер трепна мимолетна искрица съчувствие. Тогава щеше да останеш спокоен, че животът ми е съсипан завинаги от загубата на детето ми. Но не и днес. Как така? Смръщи вежди Артер. Ще ми е много жал да видя младия Фионлах да си отива, но това няма да е смърт на мое дете. Недоумението на Артер прерастваше в гняв. Какви, по дяволите, ги дрънкаш, Маклауд? Просто изтъквам факта, че Фионлах не е мой син. Маршели го е казала само за да те подразни. Един вид глупаво отмъщение, задето е трябвало да се задоволи с теб вместо с мен. За да не си мислиш, че си я спечелил твърде лесно. Той направи няколко предпазливи крачки напред. Фионлах е твое дете, Артер. Винаги е бил и винаги ще бъде. Той видя шокираното изражение върху лицето на младежа, но неумолимо продължи. Толкова години да го пребиваш от бой, да си изкарваш на него яда към мен. И през цялото време си малтретирал собствената си плът и кръв. Точно както правеше при живе баща ти. И последните следи на увереност и самообладание се изпариха от лицето на Артер. Личеше си, че е изправен пред истина, която не може да понесе. Това са глупости. Лъжиш? Нима. Помисли си добре. Помниш ли колко пъти Маршели се е опитвала да си върне думите обратно? Да те увери, че го е казала само за да те нарани? Фин направи още две крачки. Не. Артер извърна бавно глава и погледна момчето, което бе удрял и ритал в продължение на 17 пъклени години. Чертите му се сгърчиха в болезнена гримаса. Не, тя ми е казала истината, а после е разбрала, че е сгрешила. Но истината не може да се върне обратно, ти поне го знаеш, Фин. Излъгала е, за да те нарани, Артер. Ти си този, който е искал да е истина. Да имаш някой, на когото да си отмъщаваш за моето отсъствие. Жертвено агне.
Боксова круша за цялата омраза, която си таял към мен. Не. Нададе зверски воярдър, карайки всяко косъмче по гърба и ръцете на Фин да настръхне. После пусна въжето и полицаят бързо пристъпи напред, за да дръпне момчето от ръба на скалата. Усети как цялото му мършаво тяло се тресе, но не знаеше дали от студ или от страх. После Фин протегна ръка към някогашния си приятел. Хайде, Артър. Не е нужно всичко да свършва по този начин. Но другият го гледаше с насълзени невиждащи очи. Твърде късно е. Няма връщане назад. В помътнения му взор се четеше цялата трагедия на неговия живот, всеки нюанс на болка, всяко завъртане на ножа, който в крайна сметка бе забил в самия себе си. Съжалявам. Гласът му бе едва доловим шепот, отнесен от вятъра, далечно ехо от извинението на собствения му баща към Фин 18 години по-рано. Толкова съжалявам. За един кратък миг погледите им се срещнаха, после той се обърна и без да продума повече, полетя в без тире за пренасенената, а рибоядите се вдигнаха наоколо като огнени ангели, готови да отнесат душата му в ада. Фин освободи Фион Лах от въжето и го поведе назад през скалите към черната къща. Няколко мъже дойдоха да ги пресрещнат и наметнаха младежа с одеяла. Той още не бе проговорил, но състоянието му ясно си личеше по изпитото пепеляво лице. На 100 метра под тях, в тесния проток, екипажът на Пърпъл Айл наблюдаваше ставащото от палубата, а някъде от югозапад вятърът носеше шум от вертолетни перки. Хеликоптерът се спусна към площадката за кацане до фара, разгонвайки безбройнията морски птици, и той самият като голяма червено-бяла птица, изпълваща с рев небесата. На борда отстрани ясно личеше надписът «Брегова охрана», изписан с черни букви. Вратата се плъзна назад и от търбуха му се изсипаха униформени и цивилни полицаи. Ловците на Гога ги наблюдаваха как с препъване си проправят път през мокрите, осеяни с гнезда скали. Старши инспектор Смит водеше групата с развят зад гърба шлифер и разчорлен перчем въпреки обилното количество гел. Най-сетне успя да се добере до Фин и застана нестабилно пред него. Къде е Макинес? Закъсняхте, сър. Вече е мъртъв. Смит наклони глава в страни и му хвърли изпълнен с подозрение поглед. И как точно умря? Скочи от скалата, отвърна Фин и като видя недоверчиво присвитите му устни, добави, всички присъстващи го видяха. Застаналият в страни гик скимна мълчаливо. Каквото и да се напишеше в полицейския доклад, то винаги щеше да бъде само половината от истината. Цялата истина никога нямаше да напусне скалата. Щеше да остане завинаги тук, нашепвана от вятъра сред птиците и суровите назъбени скали. Съхранена в умовете и сърцата на мъжете, присъствали на събитията в този ден. А когато и те си отидеха от този свят, щеше да я знае само Бог. Второ римско, роторите на вертолета пръснаха концентрични кръгове над студените стомане носиви води на Лохтуат. После той се наклони рязко и извина изток, за да се приземи върху бетонната площадка зад сградата на летищния терминал. Там вече се бяха събрали няколко полицейски автомобила и една линейка, а сините им проблясващи светлини се смесваха с оскъдното сияние на утрото, процеждащо се през пролуките в облаците. Фин за сетен път погледна младежа, седнал вид в одеяла до вратата. Изражението му бе останало безстрастно през целия полет. Каквито и чувства да се вихреха в душата му, той не им даваше външен израз. Самият Фин се чувстваше изпразнен. Куха обвивка, лишена от всичко, изпълвало я някога с съдържание. През иллюминатора видя маршали, чакаща ги край линейката. До нея неловко стоеше Джордж Гън. Тя бе облечена в дълго черно пълто, дънки и ботуши. Изглеждаше съвсем крехка до масивната фигура на Гън, а косите й се ветрееха във въздушната струя от хеликоптера. Приличаше на онова малко момиченце, седнало до Фин в първия учебен ден, с тази разлика, че не излъчваше неговата упорита решимост. Лицето й бе бледо изковано от вестта за смъртта на Артър, вече предадена по радиото на сушата. В дъното на кабината в мрачно мълчание седяха Дикс и Плуто. Те бяха дошли по настояване на Смит, който искаше да вземе от тях официални показания в участъка на Сторноуей. Останалите стягаха багажа на острова, готвейки се за обратното пътуване с Пърпъл Айл. Без плячка в трюма. За първи път от векове насам тази година на остров Луис нямаше да бъде изядена нито една гуга. Докато воят от перките стихваше, маршали се взираше трескаво в лицата на слизащите по стълбичката мъже.
Щом зърна Фионлах, се затича и го стисна в прегръдките си така, сякаш нямаше намерение никога да го пуска. Фин застана край тях, наблюдавайки ги в безпомощна неувереност. Гън приближи, пъхна в ръката му откъснат от бележник лист и внимателно постави ръка върху рамото на Маршели. Трябва да отведем момчето в болницата за прегтире за пренасене лед, госпожо Макинес. Тя неохотно пусна сина си, улови лицето му в длани и се взря в очите му, търсейки в тях може би знак, че не я мрази чак толкова много. Как си, Фионлах? Кажи нещо, моля те. Но вместо към нея, той се обърна към Фин. Вярно ли е? Онова, което каза на баща ми на скалата? Маршели изгледа сепнато Фин. Какво? Какво си му казал? Той стискаше парчето хартия, дадено му от Гън, боейки се да надзърне какво пише в него. Че Фионлах е негов син. А така ли е? Гърдите на младежа се повдигаха очестено от напиращия в тях гняв, сякаш смяташе, че двамата споделят някаква тайна, която не желаят да му разкрият. Ти беше само на няколко седмици, Фионлах, заговори първа Маршели. Плачеше по цяла нощ. Аз имах следродилна депресия и всякаква друга депресия, за която можеш да се сетиш. Сините й очи стрелнаха за кратко Фин, сетне се зареяха в страни, връщайки се към далечното минало. Веднъж с Артър се скарахме много лошо. Вече не помня за какво, но аз исках да го нараня. Тя погледна отново към сина си и челото й се проряза от бръчка на горчива вина. И използвах теб. Казах му, че съм забременяла от Фин, а не от него. Думите просто сами изскочиха от устата ми. Как можех да си представя докъде ще доведат? Че един ден всичко ще свърши така. После, естествено, ми идеше да си отхапе езика. Хиляди пъти го уверявах, че съм го казала само колкото да го ядосам, но той така и не ми повярва. Пръстите й нежно погладиха бузата на младежа. И ето, че ти бе принуден да живееш с последствията. Значи, това е истината. Той е баща ми. Очите на младежа се наляха с горчиви сълзи на разочарование. Маршели се поколеба. Истината ли, Фионлах? Истината е, че не знам. Просто не знам. След като Фин и аз се разделихме в Глазго, се прибрах на острова съсипана и нещастна. И паднах право в обятията на Артър, който само чакаше да ми даде утехата, от която се нуждаех. Тя въздъхна и поклати глава. Никога не съм била сигурна от кого от двамата съм забременяла. Фионлах примигна по посока на проблясващите сини светлини и стисна челюсти, събирайки решимост да бъде твърд в този несигурен свят. Е, значи, никога няма да сме сигурни. Можем да разберем, рече плахо Маршели. Не. Почти извика момчето. Не искам да разбирам. Така поне никога няма да е нужно да мисля за него като за баща. Фин разгъна листчето хартия в ръката си и със свито гърло сведе поглед към него. Вече е твърде късно, Фионлах. Какво искаш да кажеш? Промълви ужасено момчето. Последва кратка тишина, нарушена единствено от пропукващите звуци на радиостанциите в полицейските коли. Снощи помолих сержант Гън да се обади в лабораторията, където обработват резултатите от ДНК пробите и да сравнят твоята с тази на Артър. Фионлах и Маршели застинаха в очакване, изпълнено с всички страхове и надежди на два човешки живота. Фин сгъна листчето и го прибра в джоба си. Обичаш ли да гледаш футбол, Фионлах? Младежът смръщи не разбира що вежди. Защото, ако обичаш, мога да взема билети за следващия матч на националния отбор в Глазго. Нали това правят бащите и синовете? Ходят заедно на матч. Благодарности. Бих искал да отправя сърдечни благодарности към хората, отделили щедро от своето време и допринесли с опита си за създаването на тази книга. В частност искам да изразя признателност към патолога доктор Стивен К. Кампман от Сан-Диего, Калифорния, Дерек Плуто Мари, келтски актьор и водещ, сержант Джордж Мари от Северния участък в Сторноуей, остров Луис, Джон Дотс Макфарлън, Ангъс Боби Морисън и Ангъс Анджиган, ловци на Гуга от Нес, остров Луис, Калън Паглош Мари и Мърдоби и Кмари, шкипер и първи помощник на Хедър Айл от Сторноуей, остров Луис, Доналд Макричи, учител по математика и география от училището в Лайонел, Нес, остров Луис, Евелин Кул, келтска актриса и водеща, доктор Брайан Мичи, общо практикуващ лекар, изпълняващ ролята на полицейски патолог в Сторноуей, остров Луис, Анкоман Ехдрейт от историческото дружество на Нес, остров Луис.
Дължа благодарности и поздравления също на Джон Диити за неговата книга «Сула, ловците на морски птици от остров Луис», която ми предостави великолепни фотографски и писмени свидетелства за ежегодното пътешествие до остров Суласкер, предприемано от мъжете на НЕС за улова на 2000 гуги. Специални благодарности също на хората от остров Луис за тяхната щедрост и топлота по време на 5-те години, прекарани от мен на острова в снимачна дейност и подготовка на тази книга. Издателство Колибри. Издателство Колибри е създадено през 1990 година, едно от първите частни издателства след промените и от малкото, които съществуват и днес. През годините Колибри се утвърди със своя професионализъм и качество като едно от водещите издателства на книги у нас, познато и извън страната като единствен представител на много чужди издателства. Високото качество на текстовете и преводите на Колибри, както и изисканото художествено оформление са признати в страната и чужбина. Благодарение на Колибри българският читател има възможността да се запознае с популярни и не толкова популярни автори от различни страни и континенти, представители на различни жанрове, епохи, идеи, писатели, които е необходимо да познаваме, за да сме в крак с световните литературни тенденции. Колибри притежава впечатляващ издателски портфейл, колекция от автори, с които би се гордяло всяко световно издателство. Сред тях са имена като Исабел Алиенде, Жоржи Амадо, Фредерик Бекбеде, Симон Дю Бовуар, Бернар Вербер, Кърдво Негът, Греъм Грин, Франсуаз Долто, Марио Варгас Льоса, Вим Вендерс, Лаура Ескивел, Итало Калвино, Труман Капоти, Даниел Келман, Дъглас Кенеди, Харлан Колбън, Милан Кундера, Дин Кунц, Стик Ларшон, екс Орхе Луис Борхес, Иън Макюън, Едуардо Мендоса, Харуки Мураками, Амелино Томп, Пол Остър, Милорад Павич, Джеймс Патерсън, Филип Рот, Д.Ж. К. Роулинг, Салмана Ружди, Джон Стайнбек, П. Г. Утхаус, Вирджиния Улф, Хелън Филдинг, Томас Харис, Сири Хуствет и много други.